Грей, Ела Джеймс. Ела Джеймс предлага различен поглед към любовната история, очаровала милиони читатели по света, този път разказана от Кристиан с неговите мисли, разсъждения и мечти. Кристиан Грей контролира всичко. Неговият свят е подреден, дисциплиниран. И съвсем празен. До деня, в който Анастейжа Стил се препъва и пада пред очите му, истинска вихрушка от стройни крака и разрошена кестенява коса. Той се опитва да я забрави, но попада в необяснима буря от чувства, на които не може да устои. За разлика от всички други жени, Ана като че ли вижда истинската същност на Кристиан. Зад бронята на преуспелия бизнесмен и луксозния му живот чак до студеното му, ранено сърце. Дали присъствието на Ана ще разсее ужасите от детството, които преследват Кристиан всяка нощ? Или неговите тъмни сексуални страсти, стремежът му към тотален контрол и само омразата ще прогонят момичето и ще унищожат крехката надежда, която тя му предлага. Ела Джеймс, Грей, тази книга е посветена на читателите, които искаха и питаха. И искаха и питаха. И искаха. И продължаваха да искат още. Благодаря ви за всичко, което направихте за мен. Разтърсвате света ми всеки ден. В знак на благодарност. Благодаря на Ан Месид за напътствията, чудесния хумор и вярата в мен, за това, че щедро ми подаряваше от времето си и за непрекъснатите усилия да разплете написаното от мен. За всичко това ще и бъда вечно признателна. Тони Чирико и Ръсъл Перо, задето винаги бдяха над мен, и великолепните издателски и дизайнерски екипи, които помогнаха на книгата да пресече финалната права, Ейми Брози, Лидия Бючлер, Катрин Хориган, Анди Хюс, Клодия Мартинес и Меган Уилсън. Най-Ленард за любовта, подкрепата и напътствията и задето е единственият мъж, който може да ме накара да се разсмея истински. Валери Хоскинс, моята агентка, без която щях все още да работя в телевизията. Благодаря ти за всичко. Катлин Бландино, Рут Клампет и Белинда Уилис, благодаря ви, че прочетохте книгата предварително. Изгубените момичета за безценното им приятелство и терапията. Бънкър Бейбс за вечните закачки, мъдрост, подкрепа и приятелство. На дамите от ЕП, задето ми помогнаха с американизмите. Питър Бранстън за помощта с ФКР-те. Брайан Брунети за напътствията как се кара хеликоптер. Професор Дон Карузи за помощта в преодоляването на всички трудности в американската гимназиална система. Професор Крис Колинс за насоките в науката за почвата. Доктор Райна Слъдър за насоките в поведенческото здраве. И на последно място, но съвсем не най-маловажно, на децата си. Обичам ви повече, отколкото мога да изразя с думи. Вие внасяте огромна радост в живота ми и в живота на всички около вас. Вие сте красиви, забавни, умни, състрадателни млади мъже и аз съм безкрайно горда с вас. Понеделник, 9 май 2011. Имам си три колички. Направо фучат по пода. Толкова са бързи. Едната е червена. Втората е зелена. Третата жълта. Харесвам зелената. Тя е най-яката. И мама ги харесва. Много ми е приятно, когато мама си играе с количките и с мен. Червената й е любимата. Днес тя седи на канапето и гледа в стената. Зелената кола набира килима. Следва я червената. Накрая идва ред на жълтата. Прас. Мама обаче не вижда. Правя го отново. Прас. Мама обаче не вижда. Насочвам зелената кола към краката й. Зелената обаче се плъзва под канапето. Не мога да я стигна. Ръката ми е прекалено голяма за дупката. Мама не вижда. Искам си зелената кола. Мама обаче седи на канапето и гледа в стената. Мамо, колата ми. Тя не ме чува. Мамо, подръпвам ръката й. И тя се отпуска назад и затваря очи. Не сега, възчице. Не сега, казва тя. Зелената ми количка остава под канапето. Винаги се забива под канапето. Виждам я. Само че не мога да я стигна. Зелената ми кола е станала мъхеста. Покрита е с сиви вълма прах. Искам си я. Само че не мога да я стигна. Никога не успявам да я стигна. Зелената ми количка е изгубена. Изгубена е. Вече няма да мога да си играя с нея. Отварям очи и сънят избледнява на светлината на ранното утро. Това пък какво беше? Опитвам се да задържа подробностите, докато се стопяват, но не успявам да опазя нищичко. Отказвам се, както повечето сутрини, ставам от леглото и намирам в дрешника изпран анцук. На тежалото уловно сиво небе навън вещае дъжд. А днес не съм в настроение да ме вали, докато тичам. Качвам се на горния етаж, в спортния салон,
пускам телевизора, за да чуя сутрешните бизнес новини и се качвам на бягащата пътека. Мислите ми препускат към предстоящия ден. Очакват ме единствено срещи. Чак по-късно трябва да се видя с личния си треньор, за да се пораздвижа в офиса. Винаги очаквам с нетърпение предизвикателството, наречено Бастил. Дали пък да не позвъня на Елена? Да, може. Някой ден през седмицата може да отидем на вечеря. Спирам пътеката, останал съм без дъх и тръгвам към душа и началото на поредния монотонен ден. Ало, утре, мърморя и отпращам Клод Бастил, когато той застава на прага на офиса ми. Ало, голф този уикенд, Грей? Хили се Бастил с небрежна арогантност, убеден, че победата му на голф игрището е в кърпа вързана. Мръщя се и той се врътва и излиза. Прощалните му думи натриват сол в раните ми, защото колкото и да се старах по време на тренировката днес, личният ми треньор успя да ме срита отзад. Бастил е единственият, който успява да ме смачка, а сега иска още на голф игрището. Ненавиждам голфа, но на игрището се върти толкова много бизнес, че се налага да търпя уроците му и там. И макар да ми е безкрайно неприятно да призная, когато Бастил ми е противник, играя по-добре. Докато се вглеждам през прозореца към небето над Сиатъл, познатата досада се промъква неканена в съзнанието ми. Настроението ми е унило и сиво също като времето. Дните ми се сливат, не се различават по нищо един от друг, а имам нужда от някакво разнообразие. Работил съм през целия уикенд и сега, затворен отново в офиса, ставам неспокоен. Не би трябвало да се чувствам по този начин, не и след тренировка с Бастил. Само че ми е криво. Мръщя се. Тъжната истината е, че единственото, което привлече интереса ми напоследък, бе решението ми да изпратя два товара до Судан. Това ми напомня, Рос би трябвало да дойде с цифрите и логистиката. Защо, по дяволите, се бави? Проверявам графика си и посягам към телефона. По дяволите, трябва да изтърпя интервюто с настоятелната госпожица Кавана за студентския вестник на университета в Ванкувър. Защо, мама му стара, се съгласих. Ненавиждам интервютата, глупави въпроси от зле подготвени злобни хорица, които умират да си врат носа в личния ми живот. А пък тази е и студентка. Телефонът звънва. Ало, да, сопвам се на Андреа, сякаш тя е виновна. Мога поне да направя интервюто бързо. Ало, госпожица Анастейжа Стил е тук за срещата, господин Грей. Ало, Стили, очаквах Катрин Кавана. Ало, тук е госпожица Анастейжа Стил, господине. Мразя неочаквани неща. Ало, покания. Вижти, вижти. Госпожица Кавана не е могла да дойде. Познавам баща й. Ейман, собственик на Кавана Медиа. Правили сме бизнес заедно, той ми направи впечатление на интелигентен ръководител и рационален човек. Бях се съгласил на това интервю, за да му направя услуга, от която да се възползвам на по-късен етап, когато ми е удобно. Признавам, че бях малко любопитен какво представлява дъщерята, интересно ми беше дали крушата е паднала далече от дървото. Някаква суматоха пред вратата ме кара да стана и виждам плиснал водопад от кестенява коса, бели ръце и кафяви ботуши, които влитат в офиса ми. Потискам обичайното си раздразнение при тази проява на непохватност и забързвам към момичето, което е на четири крака на пода. Хващам я за раменете и помагам да се изправи. Ясни смутени очи срещат моите и ме карат да се закова на място. С необикновен цвят са, бебешко сини, невинни, и в един ужасен миг ми се струва, че може да види вътре в мен и че съм оголен. Тази мисъл ме стряска, затова я отхвърлям незабавно. Тя има малко сладко личице, по което плъзва руменина, невинно и бледорозово. Питам се дали кожата й навсякъде е такава, безупречна, и как би изглеждала порозовяла и топла след пляскане с бастун. По дяволите! Спирам разпътните си мисли, стреснат от посоката, в която са поели. Какви мисли ти минават през ума, Грей, дяволите да те вземат? Това момиче е прекалено младо. Зяпнала ме и аз едва се сдържам да не извъртя очи. Да, да, сладурче, това е просто лице и нищо повече. Трябва да прогоня от тези очи пълния с възхищение поглед, но нека междувременно да се позабавляваме. Ало, госпожица Кавана. Аз съм Кристиан Грей. Ударихте ли се? Елате да седнете. Тя отново се изчервява. Вече овладял се, я оглеждам внимателно. Доста привлекателна е, дребничка, с бяла кожа и грива от тъмна коса, която ластикът едва удържа. Брюнетка. Да, привлекателна е.
Протягам ръка, докато тя се опитва с заекване да изрече някакво подобие на извинение и отпуска ръката си в моята. Кожата й е хладна, мека, но умее да стиска изненадващо стегнато. Ало, госпожица Кавана е болна и изпрати мен. Надявам се, нямате нищо против, господин Грей. Гласът ти е тих, музикален и колеблив, тя не спира да мига и дългите й мигли трепкат без спир. Не мога да скрия веселите нотки, които се прокрадват в гласа ми, когато си припомням как влетя с главата напред и я питам коя е. Ало, Анастейжа Стил. Уча английска литература с Кейт. С Катрин. Така де. С госпожица Кавана в университета в Ванкувър. Срамежливка, а? Има вид на срамежлива, зле облечена, слабото й тяло е потънало под безформен пуловер, права кафява пола и практични ботуши. Тя има ли някакъв усет за елегантното? Оглежда нервно офиса ми, готова е да погледне на където и да е, стига да не гледа мен, забелязвам и отново се развеселявам. Как е възможно тази млада жена да е журналистка? Та тя не знае какво е пробивност. Притеснителна е, мекушава. Покорна. Потънал в тези непристойни мисли, клатя глава и се питам дали може да се вярва на първите впечатления. Измърморвам някаква банална забележка и я каня да седне, но забелязвам, че опипващият ти поглед преценява картините в офиса ми. Преди да успея да се спра, започвам да обяснявам. Ало, местен художник. Тротън. Ало, прекрасни са. Извисяване на обикновеното до необикновено, заявява за мечтано тя, потопена в изящните, прекрасни образи на творбите на Тротън. Профилът ти е нежен, вирнато носле, мек и пълни устни, из думите си е уловила съвсем точно онова, което чувствам. Извисяване на обикновеното до необикновеното. Добро попадение. Госпожица Стил е умна. Съгласявам се и наблюдавам как руменината отново плъзва по кожата й. Докато седя срещу нея, се опитвам да овладея мислите си. Тя вади от огромната си чанта смачкани листа и дигитален касетофон. Пръстите не я слушат и тя изпуска проклетията два пъти върху масичката ми Баухаус. Очевидно никога до сега не е правила подобно нещо, но поради някаква напълно необяснима причина ми е забавно. При нормални обстоятелства непохватността й щеше да ме подразни нетърпимо, но сега успявам да прикрия усмивката зад показалеца си и едва устоявам на желанието да посегна и да го наглася лично. Докато тя се тутка и се притеснява все повече и повече, ми хрумва, че мога да усъвършенствам моториката й с помощта на къмшик за езда. Ако се използва умело, може да накара дори най-плашливите да се стегнат. Тази блудна мисъл ме кара да се наместя на стола. Тя вдига поглед към мен и прехапва плътната си долна устна. Мама му стара, как не съм забелязал до сега колко примамлива е устата й? Ало, се съжалявам. Не съм свикнала с тези неща. Веднага си личи, сладо рано, но в момента не давам пет пари, защото не мога да откъсна очи от устата ти. Ало, не се тревожете. Имаме цялото време на света, госпожице Стил. Трябва ми още малко време, за да озаптя разпътните си мисли. Престани веднага, Грей. Ало, имате ли нещо против да запиша отговорите ви? Пита тя и ме поглежда непринудено, изпълнена с очакване. Иска ми се да се изсмея. Ало, питате ме сега, след толкова усилия да си нагласите касетофона? Тя мига, очите й са огромни, стреснати за момент, и аз усещам как ме бодва непознато чувство на вина. Престани да се държиш като гадняр, Грей. Ало, не, нямам нищо против. Не искам да съм отговорен за този поглед. Ало, Кейт, тоест госпожица Кавана, обясни ли ви каква е целта на това интервю? Ало, да. Това интервю ще влезе в броя на вестника, посветен на завършващите тази година, понеже аз ще връчвам дипломите на церемонията. Не разбирам защо, за Бога, се съгласих с тази работа. Само от връзки с обществеността ми каза, че катедрата по науки за околната среда към университета имала нужда от популяризация, за да привлече допълнително финансиране към дарението, което им направих, така че трябвало да има възможно повече медийни изяви. Госпожица Стил примигва отново, сякаш чува нещо съвсем ново и ме поглежда неодобрително. Не се ли е подготвила предварително за това интервю? Това би трябвало да й е известно. Мисълта вледенява кръвта ми. Неприятно е, не очаквах подобно нещо от човек, който ми отнема от времето. Ало, добре. Имам няколко въпроса към вас, господин Грей. Тя мушна за духото си един изнизал секичур коса и разпиля раздразнението ми.
Ало, така си и мислех, отвръщам съвсем безучастно. Нека се погърчи малко. Очевидно се получава, но след това тя изправя тесните си рамене. Опитва се да изглежда професионално, докато натиска копчето за запис, и се мръщи, докато преглежда смачканите листове с нахвърляни бележки. Ало, вие сте толкова млад, а зад гърба си имате огромна империя. На какво дължите успеха си? Сигурен съм, че може да се справи по-добре от това. Що за посредствен въпрос? Никаква оригиналност. Голямо разочарование. Започвам с обичайния си отговор, че разчитам на изключителния екип, който работи за мен, хора, на които имам пълно доверие, на които плащам добре и лабала и дрън-дрън. Само че, госпожице Стил, неоспорим факт е, че съм великолепен в онова, което върша. За мен това е като да се отсече дърво. Купувам болни, зле управлявани фирми и ги оправям, някои задържам, ако са на никъде, вземам активите и ги продавам на онзи, който дава най-много. Съвсем просто е, трябва да знаеш разликата между двете, а накрая всичко опира до отговорните хора. За да успееш в бизнеса, ти трябват свестни хора, а аз умея да преценявам хората по-добре от останалите. Ало, може би просто имате повечко късмет, прошепва тя. Късмет ли? Обземаме раздразнение. Късмет значи, а? Как смее тази? Изглежда непретенциозна и скромна, откъде се взе този въпрос? Никой до сега не е споменавал, че може да е късмет. Упорит труд, подходящите хора, които да не изпускаш от поглед и да предвидиш как ще действат, да прецениш дали са в състояние да си изпълнят задачата и ако не, да ги разкараш. Това правя аз, при това го правя добре. Късметът няма нищо общо с тази работа. Майната му на всичко. За да се изперча с ерудицията си, цитирах Андрю Карнеги, любимия ми индустриалист. Най-голямото предизвикателство за един ръководител е израстването и развитието на хората. Ало, говорите като човек, който е обсебен от мисълта да контролира всичко и всички, заявява тя съвсем сериозно. Мама му стара, може пък наистина да вижда вътре в мен. Контрол е второто ми аз, сладо рано. Поглеждам я с надеждата да я стресна. Ало, аз упражнявам контрол върху всяко нещо, с което се заема, госпожице Стил. Включително и с теб, точно тук, в момента. Привлекателната руменина отново плъзва по лицето й, и тя прехапва устна. Продължавам да говоря, за да се разсея от устата й. Ало, освен това власт и сила се постигат, когато си убеден, че имаш дарба да контролираш нещата. Ало, имате ли усещането, че притежавате изключителна власт? Пита тя с тих, успокояващ гласец, но извива елегантната си вежда с изражение, което разкрива неодобрението й. Нарочно ли се опитва да ме предизвика? Заради въпросите, които задава, ли се дразня, заради отношението й? Или заради факта, че я намирам за привлекателна? Раздразнението ми расте. Ало, за мен работят над 40 000 души, госпожице Стил. Това ми налага известна отговорност, или ако ви е по-удобно, може да го наречете власт. Например, ако в един момент реша, че ми е писнало да се занимавам с бизнеса си, и взема, че го продам, най-малко 20 000 души ще се чудят как да платят ипотеките си само след месец, и вероятно няма да успеят. Чинето й, увисва. Така вече е по-добре. Начуках ли ти го, малката? Сега вече нещата си дойдоха на мястото. Ало, нямате ли борд на директорите, пред който да отговаряте? Ало, аз съм собственик на тази компания. Не е нужно да отговарям пред никакъв борд. Това би трябвало да е известно. Ало, имате ли интереси извън работата си? Бърза да продължи тя, преценила много правилно реакцията ми. Знае, че съм се вкиснал и поради някаква необяснима причина това ми доставя удоволствие. Ало, имам много и разнообразни интереси, госпожице Стил. Наистина разнообразни. Представих си я в различни пози в стаята с играчките, прикована на кръста, разкрачена на леглото с балдахин, просната на пейката за бой с камшици. Я, ето я отново руменината. Та тя е нещо като защитен механизъм. Ало, но след като работите толкова много, как разпускате? Ало, как разпускам? Тези думи от изваяната й. Уста ми се струват странни, но забавни. А и откъде да намеря време, за да разпускам? Тя няма никаква представа какво правя. Поглеждаме отново с искрените си големи очи и с изненада откривам, че мисля над въпроса й. Как разпускам, а? Плавам, летя, чукам се.
Пробвам докъде могат да стигнат привлекателни брюнетки като нея и ги принуждавам да се държат неприлично. Тази мисъл ме кара да се размърдам на стола, но и отговарям спокойно, като пропускам някои от любимите си хобита. Ало, инвестирате в производство. Защо? Ало, обичам да градя. Обичам да съм наясно как стават нещата, какво предизвиква движението, как да надграждам и разграждам. И обичам кораби. Какво повече мога да кажа? Те пренасят храна на разни места на планетата. Ало, това прозвуча съвсем сърдечно, не беше гласът на логиката и фактите. Сърдечно ли? Аз. Нещо се обърка, малката. Сърцето ми беше стъпкано преди много време. Ало, вероятно е така. Макар че много хора биха казали, че нямам сърце. Ало, защо някой би казал такова нещо? Ало, защото ме познават добре. Отправя ми суха горчива усмивка. Всъщност никой не ме познава чак толкова добре, освен Елена. Интересно какво ли би казала за малката госпожица Стил. Това момиче е изтъкано от противоречия, срамежливо, очевидно умно и адски възбуждащо. Добре де, намирам я за привлекателна. Тя изрецитира следващия си въпрос. Ало, мислите ли, че вашите приятели биха ви преценили като човек, който можеш лесно да опознаеш? Ало, аз съм доста затворен човек, госпожице Стил. Мога да направя дори невъзможното, за да запазя своето лично пространство. Не давам интервюта доста често. Правя каквото искам, живея живота, който съм си избрал, и имам нужда от усамотение. Ало, защо се съгласихте на това тогава? Ало, защото съм спонсор на университета и понеже в крайна сметка не успях да откажа на госпожица Кавана. Тя изтормози хората ми във връзки с обществеността, а аз уважавам такава упоритост. Радвам се обаче, че се появи ти, а не тя. Ало, инвестирате и в селскостопански технологии. Откъде този интерес в тази сфера? Ало, не можем да се храним с пари, госпожице Стил, а на този свят има прекалено много недохранени хора. Наблюдаваме напълно безизразно. Ало, звучи доста филантропски. Да разбирам ли, че това е нещо като ваш сантиментален ангажимент? Да нахраните бедните? Тя ме наблюдава недоумяващо, сякаш съм някаква загадка, но няма начин да я допусна да надникне в тъмната ми душа. Това дори не подлежи на коментар. Давай нататък, Грей. Ало, този бизнес изисква голяма находчивост. Казвам и се правя на отекчен, докато си представям как чукам тази уста, за да се разсея от жадните мисли. Да, устата й. Има нужда от обучение и аз си я представям на колене пред мен. На това му се казва кеф. Ало, имате ли ваша собствена философия? Ако е така, каква е тя? Ало, не мога да кажа, че е точно философия. По-скоро е нещо като ръководен принцип, думите са на Карнеги. Ако един човек успее да усъвършенства изкуството да контролира и напълно владее съзнанието си, тогава той може да овладее и притежава всичко, което справедливо му се предлага. Аз действам самостоятелно, по свои вътрешни мотиви. Обичам да контролирам както себе си, така и тези около мен. Ало, един вид искате да притежавате нещата. Да, малката, като започна с теб. Мръщя се, стреснат от тази мисъл. Ало, искам да заслужа правото да притежавам каквото пожелая. Но, да, в крайна сметка, да. Ало, говорите като крайен консуматор. Гласът ти е зареден с неодобрение и аз отново се вкисвам. Ало, аз съм точно такъв. Тя говори като богато хлапе, което е получавало всичко, което е искало, но когато оглеждам дрехите й, по-внимателно, тя е облечена в дрехи от някой ефтин магазин като Old Navy или H&M, разбирам, че не е вярно. Не е расла в богато семейство. Наистина мога да се погрижа за теб. Тази пък мисъл откъде дойде? Макар да не съм се замислил, наистина имам нужда от нова подчинена. Колко време мина? 2 месеца, откакто Сузана я няма. А пък на мен ми текат лигите по тази жена. Старая се да се усмихна приятелски. Няма нищо лошо в потреблението, все пак тъкмо то тласка напред онова, което е останало от американската икономика. Ало, вие сте осиновен. До каква степен това се е отразило според вас на оформянето ви като личност и на успеха ви сега? Това пък какво общо има с цената на петрола? Що за нелеп въпрос? Ако бях останал с наркоманката, сега сигурно щях да съм мъртъв. Не благоволявам да й отговоря и се опитвам да запазя гласа си спокоен, но тя настоява, продължава да пита на колко съм бил, когато са ме осиновили. Накара я да млъкне, Грей.
Гласът ми става ледено студен. Ало, това е обществена тайна, госпожица Стил. Би трябвало да го знае. Изглежда доста разкаяна, докато приглажда избягалия кичур за духото си. Точно така. Ало, налагало ви се е да пожертвате семейните си задължения заради работата си. Ало, това не е въпрос, отсичам аз. Тя трепва, очевидно смутена, но поне проявява достатъчно възпитание, за да се извини и да перифразира въпроса. Ало, налагало ли ви се е да пренебрегвате семейните си задължения заради работата си? Какво семейство? Ало, имам семейство. Имам брат и сестра и любящи родители. Не възнамерявам да разширявам кръга на семейството си повече от това. Ало, гей ли сте, господин Грей? Какви ги дрънка тази? Не мога да повярвам, че го каза на глас. Каква ирония, та това е въпросът, който дори семейството ми не смее да зададе. Как смее? Неочаквано у мен пламва желание да я дръпна, да я просна на коляното си, да я нашляпам, а след това да я изчукам върху бюрото с завързани зад гърба ръце. Това би било достатъчен отговор на идиотския й въпрос. Поемам си дълбоко дъх, за да се успокоя. За мое злобарско удоволствие тя ми се струва шокирана от собствения си въпрос. Ало, не, Анастейжа, не съм. Извивам вежди, но запазвам изражение на безразличие. Анастейжа. Прекрасно име. Харесва ми как се плъзва по езика. Ало, извинявам се. Просто. Така е написано тук. Отново напъхва нервно падналите кичури за духото си. Очевидно е нервен тик. Въпросите не били нейни, така ли? Питам я и тя пребледнява. По дяволите, много е привлекателна, по един ненатрапчив начин. Ало. Не. Кейт. Госпожица Каванаде. Тя ги е написала. Ало, заедно ли работите във вестника? Ало, не, съквартирантки сме. Нищо чудно, че е толкова притеснена. Почесвам се по брадичката и се колебая дали да не я измъча както трябва. Ало, по свое желание ли дойдохте тук? Питам я и тя ми отправя стреснатия си поглед, нервна е как ще реагирам. Много ми е приятно, че имам такова въздействие върху нея. Ало, тя ме помоли да дойда. Болна е. Ало, това вече обяснява много. На вратата се чука и се показва Андреа. Ало, извинете, че ви прекъсвам, господин Грей, но следващата ви среща е след 2 минути. Ало, не сме свършили, Андреа. Моля, отложете следващата ми среща. Андреа ме зяпва объркано. Не откъсвам очи от нея. Вън? Незабавно. Заед съм с малката госпожица Стил. Ало, както разпоредите, господин Грей, отвръща тя, бързо възвръща самообладанието си, врътва се на токчета и ни оставя. Насочвам вниманието си към интересното дразнещо създание на канапето. Ало, та докъде бяхме стигнали с вас, госпожице Стил? Ало, моля ви, не искам да отнемам от времето ви. А, не, миличка. Сега е мой ред. Искам да разбера дали зад това прелестно личице не се крият тайни. Ало, искам да знам повече за вас. Мисля, че е справедливо, нали? Облягам се назад и притискам пръсти към устните си, а очите й се стрелват към устата ми и тя преглъща. Точно така, обичайният ефект. Много ми е приятно, че не е напълно сляпа за чара ми. Ало, няма кой знае какво за разказване. Плаша я. Ало, какво мислите да правите след дипломирането? Ало, не съм планирала нищо, господин Грей. За сега искам само да си взема последните изпити. Ало, имаме много добра програма за стажанти. Какво ме накара да го кажа? Това е против правилата, Грей. Никога не чукай хора от персонала. Само че ти не чукаш това момиче. Тя е изненадана и отново впива зъби в долната си устна. Защо ли това ме възбужда толкова много? Ало, ще го имам предвид, измънква тя. Но не съм сигурна, че това място е за мен. Ало, защо мислите така? Питам. Какво е на компанията ми? Ало, очевидно е. Не е ли? Отговорът ти ме обърква. Тя започва да се притеснява отново, когато посяга към касетофона. Мама му стара, тръгва си. Прехвърлям на ум програмата си за този следобед. Няма нещо належащо. Ало, искате ли да ви разведа и да ви покажа наоколо? Питам. Ало, сигурна съм, че сте прекалено заед, господин Грей, а имам доста път с колата. Ало, ще карате обратно до Ванкувър. Поглеждам през прозореца. Безкрайно пътуване, освен това вали. Не трябва да шофира в това време, само че не мога да й забраня. Тази мисъл ме ядосва. Карайте внимателно.
Гласът ми звучи по-наставнически, отколкото възнамерявам. Тя продължава да се тутка с касетофона. Иска да се махне от офиса ми, аз съм изненаден, че не искам да я пусна. Записахте ли всичко, което ви трябваше? Питам в прозрачен опит да удължа престоя й, поне малко. Ало, да, господине, отвръща тя тихо. Отговорът ти направо ме разбива, начинът, по който звучат думите, как излизат от красивата й уста, и за миг си представям как тази уста е изцяло на мое разположение. Ало, благодаря за интервюто, господин Грей. Ало, удоволствието беше изцяло мое, отвръщам, и това е самата истина, защото отдавна не съм бил така очарован от жена. Тази мисъл ми се струва притеснителна. Тя се изправя и аз протягам ръка, нетърпелив да я докосна. Ало, до нови срещи, госпожице Стил. Гласът ми прозвучава приглушено, когато тя пъхва ръка в моята. Да, искам да нашибам това момиче с камшици и да я изчукам в стаята с играчки. Ще я вържа и ще събудя желанието й. Тя ще ме желае, ще ми има доверие. Преглъщам. Няма да стане, Грей. Ало, довиждане, господин Грей. Тя кимва и отдръпва бързо ръка, прекалено бързо, бих казал. Не мога да я пусна да си тръгне просто така. Очевидно е, че отчаяно иска да се махне. Дразнещо е, но вдъхновението връхлита, когато отварям вратата на офиса. Ало, искам да съм сигурен, че ще успеете да минете през вратата без проблем, шегувам се. Устните й се свиват. Ало, много мило, наистина, господин Грей, озъбва се тя. Госпожица Стил отвръща на удара. Ухилвам се зад нея, докато тя излиза, и я следвам навън. И Андреа, и Оливия ни гледат с почуда. Ало, имате ли пълто? Питам. Ало, сако. Поглеждам многозначително Оливия и тя незабавно скача, за да донесе тъмносиньото й сако, и ми го подава, превзето, както винаги. Господи, тази Оливия ме дразни, не спира да въздиша по мен. Хе-ме. Сакото е износено и ефтино. Госпожица Анастейжа Стил би трябвало да е по-добре облечена. Държай го, и когато го вдигам на слабите й рамене, докосвам кожата на врата й. При допира ми тя замръзва и пребледнява. Да, не е безразлична. Това вече ме радва. Тръгваме към асансьора и аз натискам копчето, докато тя пристъпва притеснено до мен. Да знаеш, че мога да укротя тези нерви, малката. Вратите се отварят и тя се шмугва вътре, след това се обръща към мен. Невероятно привлекателна е. Дори бих казал, че е истинска красавица. Ало, довиждане, Анастейжа, сбогувам се аз. Ало, довиждане, Кристиан, отвръща тихо тя. Вратите се затварят и оставят името ми да виси между нас. Прозвучало е странно, непознато и невероятно сексапилно. Трябва да разбера повече за това момиче. Ало, Андреа, излайвам, когато се връщам в офиса. Свържи ме с Уелч. Веднага. Докато седя в офиса и чакам обаждането, поглеждам картините на стената на офиса и думите на госпожица Стил се връщат. Извисяване на обикновеното до необикновено. Все едно описваше себе си. Телефонът ми звънва. Ало, свързвам ви с господин Уелч. Ало, давай. Ало, да, господине. Ало, Уелч, искам една проверка. Събота, 14 май 2011, Анастейжа Роуз Стил. Ало, дата на раждане юли 1989, Монтесано, Вашингтон. Адрес, Глен Стрит 1114 SW, апартамент 7, Хейвън Хайтс, Ванкувър, Вашингтон 98888. Мобилен телефон, 360-959-4352. Номер на социална осигуровка, 978-65-4320. Банка, Уелс Фарго, Ванкувър, Вашингтон. Номер на сметка, 309361. Баланс, $638. Занимание, дипломант Университет на Ванкувър, колеж по изкуства и науки, английска филология, среден успех, 4. Досегашно образование, гимназия Монтесано, успех на САД, 2150. Работа, железарски магазин Клейтън, NW, Ванкувър Драйв, Портланд, Орегон, на непълен работен ден. Баща, Франклина Ламбърт, роден 1 септември 1969 година. Починал 11 септември 1990 година. Майка, Карла Мей Уилкс Адамс, родена 18 юли 1970 година.
сключила брак с Франк Ламбърт на 1 март 1989 година. Вдовица от 11 септември 1989 година. Омъжена за Реймонд Стил на 6 юни 1990 година. Разведена от 12 юли 2006 година. Омъжена за Стивен М. Мортън на 16 август 2006 година. Разведена от 31 януари 2007 година. Омъжена за Боб Адамс на 6 април 2009 година. Политически предпочитания не са открити. Религиозни предпочитания не са открити. Сексуална ориентация неизвестна. Връзки в момента няма. Навел съм се поне за стотен път над доклада, откакто го получих преди 2 дена, и се опитвам да намеря нещо, което да ми помогне да разбера таинствената госпожица Анастейжа Роуз Стил. Не мога да избия тази проклета жена от главата си и това започва страшно да ме вбесява. През миналата седмица, по време на най-скучните срещи, не спирах да преповтарям интервюто. Нервните й пръсти се опитват да се справят с касетофона, тя пъхва косата за духото си, прехапва долната си устна. Да, тази работа с устата направо ме побърква. Сега пък съм паркирал пред Клейтън, железарски магазин за мамита и татковци в покрайнините на Портланд, където тя работи. Ти си кръгъл глупак, Грей. Какво търсиш тук? Знаех си аз, че ще се стигне до тук. Цяла седмица. Знаех си, че трябва да я видя отново. Знаех го още откакто произнеса името ми преди да се качи в асансьора. Опитах се да устоя. Чаках цели 5 дни, 5 безкрайно досадни дни, за да разбера дали няма да забравя за нея. Не мога да чакам. Мразя да чакам. За каквото и да било. Никога не съм преследвал жена. Жените, които съм имал, много добре разбираха какво очаквам от тях. Страхувам се единствено, че госпожица Стил е прекалено млада и няма да прояви интерес към предложението ми. Дали? Дали от нея ще излезе добра подчинена? Клатя глава. Ето ме тук, кръгъл глупак, седя на провинциален паркинг в най-тъпата част на Портланд. Проверката за нея не разкри нищо забележително, освен последния факт, за който не спирам да мисля. Тъкмо за това съм тук. Защо нямате гадже, госпожица Стил? Неизвестна сексуална ориентация, може да е лесбийка. Сумтя и си казвам, че това е много малко вероятно. Спомням си въпроса, който ми зададе по време на интервюто, неприкритото й. Смущение, как кожата й стана бледорозова. Тези похотливи мисли така и не ме оставят на мира, откакто се запознахме. Затова си тук. Нямам търпение да я видя отново, тези сини очи ме преследват дори в сънищата. Не съм споменал за нея пред Флин и се радвам, че не го направих, защото сега се държа като преследвач. Дали пък да не си призная? Не. Не искам да започне да ми досажда с поредните терапевтични дивоти. Просто имам нужда да се поразсея, а в момента единственото, което може да ме разсее, работи като продавачка в железарски магазин. Дойде чак до тук. Да видим сега дали малката госпожица Стил е толкова апетитна, колкото я помниш. Време за шоу, Грей. Когато влизам в магазина, дрънва звънче, всъщност се разнася монотонен електронен звук. Магазинът е доста по-голям, отколкото изглежда отвън, и макар че е почти обяд, вътре е тихо за събота. Има безкрайни гондоли с обичайните буклуци, които се продават по тези магазини. Бях забравил какви възможности има за човек като мен в такъв железарски магазин. Пазарувам основно онлайн, но докато съм тук, мога да взема някои неща. Велкро, халки, точно така. Ще открия очарователната госпожица Стил и ще се позабавлявам. Трябват ми точно 3 секунди, за да я забележа. Навела се е над щанда и се вглежда напрегнато в екрана на компютъра, докато похапва като мишка от обяда си, геврек. Разсеяно перва трошица от ъгълчето на устата си и си близва пръста. Членът ми реагира на мига. Аз да не съм на 14? Дразня се от реакцията на тялото си. Може би това ще престане, ако я окова, изчукам и нашибам с къмшици. Не е задължително да стане точно в този ред. Точно така. От това имам нужда. Тя е напълно погълната от задачата си и това ми дава възможност да я огледам. Похотливите мисли настрани, но тя е привлекателна, много привлекателна. Добре съм я запомнил. Тя вдига поглед и застива. Смущаващо е, също като първия път, когато я видях. Тя ме зяпва, вече се е сетила кой съм и ми се струва, че е шокирана, а аз не мога да преценя това добре ли е, или е зле. Ало, госпожице Стил.
каква приятна изненада. Ало, господин Грей, отвръща тя задъхано, притеснено. Добър отговор. Ало, минавах от тук. Трябват ми някои неща. Радвам се да ви видя отново, госпожице Стил. За мен е огромно удоволствие. Облечена е в тясна тениска и дънки, а не в безформените дрипи, с които се беше докарала за интервюто с мен. Има дълги крака, тънка талия и съвършени цици. Устните й са все още разтворени от изненада и трябва да устоя на желанието да вдигна брадичката й. И да й затворя устата с моята. Долетях чак от Сиатъл само за да те видя, а начинът, по който изглеждаш сега, си струваше пътуването. Ало, Ана. Казвайте ми, Ана. С какво мога да ви помогна, господин Грей? Поема дълбоко дъх и изпъва рамене както на интервюто, след това ми отправя фалшива усмивка, която съм сигурен, че е запазена за клиентите. Е, играта започва, госпожице Стил. Ало, имам нужда от няколко неща. Първо, кабелни връзки. Молбата ми я хваща неподготвена, тя ми се струва слисана. Ще стане много забавно. Не е за вярване какво мога да направя с кабелните връзки, сладурче. Ало, имаме различни дължини. Да ви покажа ли? Пита тя, след като се опомня. Ало, благодаря. Покажете ми къде са. Тя заобикаля плота и посочва една от гондолите. Скецове. Разсеяно се питам как ли ще изглежда на супер високи токчета. Обувки на Любутен. Да, единствено на Любутен. Ало, при електрическите стоки са, 8-ми отдел. Гласа ти. Потреперва и тя се изчервява. Не е безразлична към мен. Надеждата избоява в гърдите ми. Значи не е лесбийка. Подсмихвам се. Ало, вие водите. Протягам ръка, за да й подскажа да върви. Като върви пред мен, имам възможност да се насладя на фантастичния й задник. Дългата дебела опашка отмерва стъпките като метроном при всяко леко поклащане на бедрата. Тя наистина е бонбон, мила, любезна и красива, с всички физически атрибути, които ценя една подчинена. Само че най-важният въпрос е ще ми стане ли подчинена. Сигурно не знае нищичко за този начин на живот, моя начин на живот, но на мен много ми се иска да я запозная. Много избързваш, Грей. Ало, поработа ли сте в Портланд? Пита тя и прекъсва мислите ми. Гласа ти е висок. Преструва се, че не е интересно. Иска ми се да се разсмея. Жените рядко ме карат да се смея. Ало, имах среща в университета. В специалността селско стопанство. Намира се във Ванкувър, лъжа аз. Всъщност дойдох, за да ви видя, госпожице Стил. Тя посърва и аз се чувствам отвратително. Ало, финансирам едно изследване върху ротацията на почвите. Това поне е истина. Ало, част от програмата ви да нахраните света ли? Тя извива насмешливо вежда. Ало, нещо такова, отвръщам. Тя да не би да ми се присмива? Как само ми се иска да сложа край на тази работа, ако наистина е така? Как обаче да започна? Може би с вечеря вместо с обикновено интервю. Това би било ново 20, да водя кандидатка на вечеря. Заставаме пред кабелните връзки, които са с различни дължини и цветове. Разсеяно прокарвам пръсти по пакетите. Мога просто да я поканя на вечеря. Все едно насреща ли? Тя дали ще приеме? Когато я поглеждам, тя оглежда преплетените си пръсти. Не е възможно да ме наблюдава. Това е обещаващо. Избирам по-дълги връзки. Те са по-гъвкави, а и могат да обхванат два глезена и две китки едновременно. Ало, тези ще ми свършат работа. Ало, нещо друго. Пита тя бързо. Или е изключително внимателна, или иска да ме разкара от магазина. Не мога да преценя кое от двете. Ало, ще ми трябва и залепваща лента. Ало, ремонт ли правите? Ало, не, не е ремонт. Само ако знаеше. Ало, елате с мен, подканваме тя. Лентите са при декоративните материали. Хайде, Грей. Не разполагаш с безкрайно много време. Поведи някакъв разговор. Ало, отдавна ли работите тук? Разбира се, знам отговора. За разлика от някои хора, аз си подготвям домашното. Кой знае защо, тя се чувства неловко. Господи, колко срамежливо е това момиче. Нямам никаква надежда. Тя се обръща бързо и тръгва по пътеката към отдела с надпис «Украса». Следвам я нетърпеливо, като кутре. Ало, 4 години, измънква тя, когато стигаме до залепващата лента. Тя се навежда и грабва две ролки, всяка с различна широчина. Ало, ще взема тази.
Широката е много по-ефективна, когато искаш да запушиш устата на някого. Когато ми я подава, върховете на пръстите ни за миг се докосват. Тлъпката се стрелва до слабините ми. Подяволите! Тя пребледнява. Ало, още има ли друго? Гласът ти звучи тихо, дрезгаво. Господи, имам върху нея същия ефект, който и тя върху мен. Може би. Ало, въже. Ало, насам. Тя забързва по пътеката и ми дава нова възможност да оценя готиното й. Дупе. Ало, какъв вид въже търсите? Имаме синтетично и от естествени влакна. Усукано. Обикновено. Мама му стара, престани. Пъшкам вътрешно и се опитвам да пропъдя образа, в който тя виси от тавана на стаята с играчки. Ало, 5 метра от естественото, ако обичате. Той по-грубо и прежулва повече, ако се съпротивляваш. Предпочитам го. Пръстите й потръпват, но тя премерва 5 метра като професионалистка. Вади сгъваем нож от десния си джоб и с едно чевръсто движение реже въжето, навива го стегнато, а после го връзва на хлаба възел. Много впечатляващо. Ало, да не сте била скаут. Ало, организираните групови мероприятия не са точно моята голяма страст, господин Грей. Ало, каква е вашата страст, Анастейжа? Зениците й се разширяват, докато я наблюдавам. Точно така. Ало, книгите, отвръща тя. Ало, какви книги? Ало, нищо особено. Класическа литература. Предимно английска. Английска литература ли? Обзалагам се, че говори за сестрите Бронте и за Остин. Романтични писания за цветя и рози. Това не вещае нищо добро. Ало, имате ли нужда от нещо друго? Ало, знам ли? Ще ми препоръчате ли нещо? Искам да видя реакцията й. Ало, нещо направи си сам ли? Имам желание да прихна. О, миличка, направи си сам, изобщо не ми е по вкуса. Кимам, за да прикрия смеха. Очите й пробягват по тялото ми и аз се напрягам. Тя ме отглежда. Ало, работен комбинезон. Изтърсва тя. Това са най-неочакваните думи, които чувам след въпроса гей ли сте. Ало, не искате да си развалите дрехите, нали? Тя посочва дънките ми. Не мога да се сдържа. Ало, винаги мога да ги сваля. Ало, тя става червена като цвекло и свежда поглед. Решавам да я спася. Ало, ще взема и работно облекло. Не дай си Боже да разваля някоя дреха. Без да каже и дума, тя се обръща и тръгва с бърза крачка по пътеката, а аз следвам примамливото й. Дупе. Ало, имате ли нужда от нещо друго? Пита задъхано, когато ми подава сингъщ ризон. Засрамена е, продължава да стои навела очи. Господи, как само ми действа? Ало, как върви статията? Питам с надеждата тя да се поотпусне малко. Тя вдига поглед и ми се усмихва с известно облегчение. Най-сетне. Ало, не я пиша аз, Катрин я пише. Госпожица Кавана, съквартирантката ми. Тя е писателката. Много е доволна от интервюто. Тя е и главен редактор на вестника и беше много разочарована, че не можа да дойде да се види с вас и да вземе интервюто лично. Това е най-дългото, което е изрекла от първата ни среща насам, а говори за друг човек, не за себе си. Интересно. Преди да успея да продължа, тя добавя. Ало, само дето й се искаше да има снимки от интервюто. Упоритата госпожица Кавана иска снимки. По-голям отзвук, така ли? Може. Ще си позволя да прекарам известно време с прелестната госпожица Стил. Ало, какви снимки трябват? Тя ме подглежда за момент, след това клати глава озадачена, не знае какво да каже. Ало, ще съм тук и утре може би. Мога да остана в Портланд. Ще работя от някой хотел. Може да си взема стая в Хитман. Тейлър ще трябва да дойде да ми донесе лаптопа и дрехи. Или пък Елият, освен ако не чука като луд, което е обичайното му занимание през уикенда. Ало, и ще се съгласите да ви направим снимки. Тя не може да сдържи изненадата си. Кимам рязко. Да, искам да прекарам повече време с теб. Спокойно, Грей. Ало, Кейт ще се радва, стига да успеем да намерим фотограф. Тя се усмихва и лицето й грейва като безоблачно утро. Възхитително е. Ало, кажете ми, ако решите за утре. Вадя портфейла си от дънките. Ето визитката ми. Моля, обадете ми се на мобилния преди 10. Ако не се обади, се връщам в Сиатъл и забравям за цялата тази глупост. Мисълта ме потиска. Ало, добре. Тя продължава да се усмихва. Ало, Ана.
и двамата се обръщаме. Млад мъж, облечен в небрежни маркови дрехи, се показва в далечния край на пътеката. Не може да откъсне очи от госпожица Анастейжа Стил. Кой, по дяволите, е този изрод? Ало, бихте ли ме извинили за секунда, господин Грей? Тя тръгва към него и гадниарът я награбва като някоя горила. Целият изтръпвам. Това е подвичен отклик. Разкарай си скапаните лапи от нея. Свивам юмруци и усещам леко удовлетворение, тъй като тя не отвръща на прегръдката. Двамата заговарят шепнешком. Може пък информацията на Уелч да не е точна. Може този тип да е гаджето и... На подходяща възраст е, не може да откъсне ненаситните си малки очички от нея. За кратко я задържа на една рука разстояние, оглежда я, след това остава срещу нея, отпуснал едната си рука на рамото и... Жестът е съвсем небрежен, но на мен ми е ясно, че маркира територия и ми подсказва да се отдръпна. Тя ми се струва смутена и пристъпва от крак на крак. Мама му стара. Трябва да вървя. Вече прекалих. Тя е с този тип. Казва му нещо и той се отдръпва, а тя свива рамо, за да отблъсне ръката му. Очевидно е, че двамата не са близки. Така вече е по-добре. Пол, това е Кристиан Грей. Господин Грей, това е Пол Клейтън. Брат му е собственик на магазина. Тя ме поглежда странно, но не разбирам защо. После продължава. Познавам Пол, откакто работя тук, макар че не се виждаме често. Той учи бизнес администрация в Принстън. Не спира да дрънка, дава ми дълго обяснение и ми подсказва, че не са заедно, поне така ми се струва. Братът на шефа, не гадже. Облегчен съм, но облегчението е толкова завладяващо и неочаквано, че се мръщя. Тази жена наистина ми е влязла под кожата. Ало, приятно ми е, господин Клейтън. Нарочно говоря остро. Ало, приятно ми е, господин Грей. Ръката му е отпусната, вяла. Дръвник. Чакай, чакай. Кристиан Грей. От Грей Ентерпрайзис. Да, скапа няко, същият. За частица от секундата Пол се преобразява и собственическото му отношение е заменено с раболепно. Ало, леле. Какво мога да направя за вас? Ало, Анастейжа вече се погрижи, господин Клейтън. Беше много внимателна и отзивчива. Хайде сега да се разкараш. Ало, добре, примирява се той, оголил бели зъби, готов да се подмазва. Ще се видим после, Ана. Ало, да, Пол, отвръща тя и той тръгва към задната част на магазина. Наблюдавам го, докато не се скрива от поглед. Мога ли да направя нещо друго за вас, господин Грей? Ало, това е всичко, измърморвам. Мама му стара, нямам време, а все още не знам дали ще я видя отново. Трябва да разбера дали има надежда тя да се замисли над онова, което ми се иска. Как да я попитам? На нея ще й? Трябва доста обучение. Затварям очи и си представям интересните възможности. Да се добера до там ще е половината от забавлението. Дали изобщо ще се навие? Да не би да съм разбрал погрешно? Тя минава зад касата и маркира покупките ми, без да откъсва поглед от касата. Погледни ме, дяволите да те вземат. Искам да видя лицето й, отново и да преценя какво мисли. Най-сетне тя вдига глава. Ало, 43 долара. Само толкова? Ало, искате ли турбичка? Пита тя, когато й подавам кредитната си карта. Ало, да, Анастейжа. Искам. Името й? Красиво име на красиво момиче, гали езика ми. Тя бързо прибира покупките в плика. Това е. Трябва да вървя. Ало, ще ми се обадите, ако искате да направим снимките утре, нали? Тя кимва и ми подава картата. Ало, добре. До утре тогава. Евентуално. Не мога да си тръгна просто така. Трябва да й кажа, че се интересувам от нея. И. Анастейжа, радвам се, че госпожица Кавана не успя да дойде за интервюто. Тя ме поглежда изненадано и същевременно поласкана. Това е добре. Прехвърлям торбичката през рамо и излизам от магазина. Макар да знам, че не трябва, я желая. Сега се налага да чакам, мама му стара. Отново. Елена ще се зарадва, че успявам да впрегна волята си. Гледам право напред, докато вадя мобилния от джоба и се качвам във взетата под наем кола. Нарочно не поглеждам назад. Няма да погледна. Няма. Очите ми се стрелват към огледалото за обратно виждане, където се вижда входът на магазина, но мярвам единствено странната витрина. Тя не е на прозореца, не гледа след мен. Жалко. Натискам едно набързо набиране и Тейлър отговаря още преди телефонът да е иззвънял.
Ало, господин Грей. Ало, направи резервации за Хитман. Този уикенд ще остана в Портланд, а ти можеш да докараш джипа, да ми донесеш компютъра и документите под него и два комплекта дрехи. Ало, добре, господине. Ами Чарли Тънго? Ало, Джо да го премести на летището в Портланд. Ало, веднага, господине. Ще бъда при вас след 3 часа и половина. Затварям и паля автомобила. Значи разполагам с няколко часа в Портланд, докато чакам да разбера дали това момиче се интересува от мен. Какво да правя? Време е да се поразходя, струва ми се. Може би разходката ще прогони този странен глад от тялото ми. Минаха цели 5 часа, а възхитителната госпожица Стил все още не се е обадила. Къде, по дяволите, ми беше акълът? Наблюдавам улицата от апартамента си в Хитман. Мразя да чакам. От край време е така. Времето, сега вече облачно, се задържа хубаво и ми позволи да се разходя из Форест парк, но разходката така и не отложи безпокойството ми. Ядосен съм, че не ми се обажда, но най-вече съм ядосен на себе си. Какъв глупак съм, че останах. Каква загуба на време да преследвам тази жена? Случвало ли се е някога да преследвам жена? Стегни се, Грей. Въздишам и проверявам отново телефона си с надеждата да съм пропуснал обаждането й. Но на екрана няма нищо. Тейлър пристигна и най-сетне нещата ми са при мен. Тук е докладът на Бърни за графемните тестове на отдела му, тъкмо ще го прочета и ще поработя на спокойствие. Спокойствие ли? Забравил съм какво е това спокойствие, откакто госпожица Стил падна в офиса ми. Когато вдигам поглед, сумръкът е обгърнал апартамента, настанили са се сиви сенки. Мисълта, че трябва да прекарам нощта сам, ме потиска. Докато се чудя какво да правя, телефонът ми започва да вибрира върху лъскавото дърво на бюрото и на екрана се изписва непознат, същевременно смътно познат номер Скот от района на Вашингтон. Неочаквано сърцето ми започва да блъска, сякаш съм тичал 15 км. Тя ли е? Отговарям. Ало, господин Грей, аз съм Анастейжа Стил. По лицето ми се разлива блажена усмивка. Вижти, задъхана, нервна, кротнала госпожица Стил. Вечерта ми се озарява. Ало, госпожица Стил. Толкова е приятно да ви чуя. Чувам я как си поема рязко дъх и звукът отеква право в слабините ми. Браво, имам ефект върху нея. Също както тя върху мен. Ало, решихме да направим снимката за статията. Утре, ако е възможно. Къде ще ви е удобно да се видим? В моята стая. Само ние двамата и кабелните връзки. Ало, отседнал съм в Хитман в Портланд. Да кажем 9:30 утре сутринта. Ало, добре, ще се видим направо там, заявява задъхано тя, неспособна да скрие облегчението и удоволствието си. Ало, ще ви очаквам с нетърпение, госпожице Стил. Затварям преди тя да е усетила въодушевлението и радостта ми. Отпускам се назад на стола и поглеждам към притъмнелия хоризонт, след това прокарвам ръце през косата си. Как, за Бога, ще успея да сключа тази сделка? Неделя, 15 май 2011, мобидън и в ушите ми. Тичам по Саут-Уест Салман Стрит към река Уиламет. 6:30 сутринта и се опитвам да си проясня мислите. Снощи я сънувах. Сини очи, задъхан глас. Завършва изреченията с господине, докато е коленичила пред мен. Откакто се запознах с нея, сънищата ми претърпяха великолепна промяна след кошмарите, които ме спохождаха. Питам се какво ли ще каже Флин по този въпрос. Мисълта ме обърква, затова я отблъсквам и се съсредоточавам да напрегна тялото си до крайност по брега на Уиламет. Докато стъпалата ми отмерват крачките по тротуара, слънцето наднича иззад облаците и ми дава надежда. След 2 часа, докато тичам обратно към хотела, минавам по край кафене. Дали да не я заведа да пием кафе? Като насреща ли? А, не. Никакви срещи. Прихвам при тази нелепа мисъл. Само ще си поговорим, нещо като интервю. Така ще успея да открия още малко за тази таинствена жена и дали тя се интересува, за да не се окаже, че гоня вятъра. Сам съм в асансьора и се разтягам. Приключвам с упражненията за разтягане в апартамента на хотела и вече съм съсредоточен и спокоен за пръв път след пристигането си в Портланд. Донесли са ми закуската, а аз съм гладен като вълк. Не търпя подобно чувство, абсолютно никога. Сядам да закусвам по анцук. Решавам да закуся преди да се изкъпя. Някой чука на вратата. Отварям и Тейлър застава на прага. Ало, добро утро, господин Грей.
Ало, добро утро. Готови ли са? Ало, да, господине. Чакат ви в апартамент 601. Ало, идвам веднага. Затварям вратата и натъпквам ризата в сивите панталони. Косата ми е мокра след душа, но аз не давам 5 пари. Поглеждам известния гадняр в огледалото и тръгвам след Тейлър към асансьора. Апартамент 601 е пълен с хора, светлини и кутии за камери. Въпреки това я забелязвам на мига. Застанала е отстрани. Косата й е пусната, гъста лъскава грива, която покрива гърдите. Облечена е в тесни дънки, кецове, къстън носив жакет и бяла тениска отдолу. Да не би дънки и кецове да са запазената й марка? Макар да не са кой знае колко удобни, добре подчертават изваяните й крака. Очите й, обезоръжаващи както винаги, се окрукорват, когато приближавам. Алло, госпожице Стил, ето че се виждаме отново. Тя поема протегнатата ми ръка и за момент ми се приисква да стисна нейната и да я поднеса към устните си. Стига глупости, Грей. Тя се изчервява по познатия ми очарователен начин и махва с ръка към приятелката си, застанала наблизо в очакване да насоча вниманието си към нея. Алло, господин Грей, това е Катрин Кавана. С нежелание пускам ръката й и се обръщам към настоятелната госпожица Кавана. Тя е висока, поразителна и добре поддържана, също като баща си, но има очите на майка си, освен това трябва да й благодаря, че ме запозна с очарователната госпожица Стил. Тази мисъл ме кара да се почувствам малко по-благосклонен към нея. Ало, упоритата госпожица Кавана. Приятно ми е да се запознаем. Надявам се, че вече сте по-добре. Анастейжа каза, че сте били болна миналата седмица. Ало, добре съм, благодаря. Ръкостискането й е стегнато, издава увереността й. И аз се съмнявам, че някога през привилегирования си живот е разбрала какво означават трудности. Питам се дали тези две жени са приятелки. Нямат нищо общо. Ало, благодаря ви, че ни отделихте време, казва Катрин. Ало, за мен е удоволствие, отвръщам и поглеждам Анастейжа, която ме дарява с издайническа руменина. Единствено аз ли я карам да се изчервява? Тази мисъл ми доставя удоволствие. Ало, това е Хосе Родригес, нашият фотограф, продължава Анастейжа и лицето й разцъфтява, докато го представя. Мамка му. Да не би този да е гаджето? Родригес грейва, щом вижда сладката усмивка на Ана. Дали се чукат? Ало, приятно ми е, господин Грей. Родригес ме поглежда мрачно, докато си стискаме ръцете. Това е предупреждение. Казва ми да се отдръпна. Той я харесва. Харесва я, при това много. Е, малкият, играта започва. Ало, къде да застана, господин Родригес? Гласът ми прозвучава предизвикателно и той се усеща, но Катрин се намесва и ми маха да седна на един стол. Така. Значи обича да командва. Мисълта ми се струва доста забавна, докато сядам. Друг младеж, който, изглежда, работи с Родригес, включва прожекторите и аз оставам сляп. По дяволите! Щом блясъкът понамалява, се опитвам да зърна прелестната госпожица Стил. Застанала е в дъното на стаята и наблюдава какво става. Винаги ли е толкова срамежлива? Може би тъкмо за това двете с Кавана са приятелки, тя няма нищо против да е на заден план и оставя Катрин да е в центъра на сцената. Хе-ме! Покорна по природа. Фотографът ми се струва добър професионалист и се потапя в работата, която му е възложена. Наблюдавам госпожица Стил, докато тя наблюдава и двама ни. Погледите ни се срещат, нейният е честен и невинен и в този момент аз премислям плана си. След това обаче тя прехапва устни и аз усещам как притаявам дъх. Отстъпи, Анастейжа. Опитвам се да й наложа с силата на волята си да отклони поглед и тя, изглежда, ме разбира, защото първа извръща очи. Браво, моето момиче. Катрин ме моли да се изправя. Родригес штрака. След това приключваме и аз знам, че това е шансът ми. Ало, искрено ви благодаря, господин Грей. Катрин се втурва напред и разтърсва ръката ми, последвана от фотографа, който ме оглежда с неприкрито неодобрение. Враждебното му отношение ме кара да се усмихна. Мой човек. Представа нямаш. Ало, с нетърпение очаквам статията, госпожице Кавана, казва ми кимам любезно. Искам да говоря с Ана. Ще ми отделите ли минутка, госпожице Стил? Ало, разбира се, отвръща тя изненадано. Възползвай се, Грей. Измърморвам нещо банално към хората в апартамента и я повеждам навън, за да я отдалеча максимално от Родригес.
В коридора тя се заиграва с косата си, след това преплита пръсти, а Тейлър тръгва след мен. Ало, ще ти се обадя после, Тейлър, уведомявам го и когато той е далече, така че почти не може да ни чуе, каня Ана да пие кафе с мен и притаявам дъх в очакване на отговора й. Дългите й мигли трепкат. Ало, май се налага да закарам обратно всички, извинява се смутено тя. Ало, Тейлър, провиквам се след него и тя трепва. Просто я стряскам и не мога да преценя дали това е добре или зле. А тя не спира да нервничи. Като се замислям над всички начини да престане, се разсейвам. Ало, всички ли отиват към университета? Тя кима и аз моля Тейлър да закара приятелите й. Ало, така. Сега вече можете ли да ми направите компания за кафе? Ало, ами. Господин Грей. Това наистина. Млъква. Поглежда ме право в очите, нейните блестят. Вижте. Не е нужно Тейлър да ги кара у дома. Ще си сменим колите с Кейт. Дайте ми само минутка. Облегчението ми е огромно и аз се усмихвам широко. Чукнах си среща. Отварям вратата, за да влезе отново в апартамента, а Тейлър прикрива изумлението си. Ало, би ли ми донесъл сакото, Тейлър? Ало, разбира се, господине. Той се врътва на пети и свива устни, докато се отдалечава по коридора. Наблюдавам го с присвити очи чак докато не хлътва в асансьора, а аз се облягам на стената, за да изчакам госпожица Стил. Какво, за Бога, ще й? Кажа. Искаш ли да ми станеш любовница? Не, успокой топката, Грей. Давай стъпка по стъпка. Тейлър се връща след 2 минути. Носи ми сакото. Ало, това ли е всичко, господине? Ало, да, благодаря. Той ми го подава и ме оставя да вися като глупак в коридора. Колко ли време ще се бави Анастейжа? Поглеждам си часовника. Сигурно се разправя с Катрин за колата. Или пък говори с Родригес и обяснява, че отива да пие кафе, за да ме успокои и да ми замаже очите за статията. Мислите ми стават мрачни. Сигурно го целува за довиждане. Подяволите! След минутка тя излиза и аз съм доволен. Неприлича на момиче, което току-що са целували. Ало, добре, започва решително тя. Да вървим на кафе. Само че поруменелите бузи издават какво усилие и струва тази самоувереност. Ало, след вас, госпожице Стил. Едва прикривам удоволствието си, докато тя върви на крачка пред мен. Когато я настигам, любопитството ми към връзката й с Катрин е запалено, особено по отношение на съвместимостта им. Питаме от кога се познават. Ало, от първата година в университета. Тя е добра приятелка. Гласът ти е пълен с топлота. Ана й е предана. Нали дойде чак до Сиатъл, за да ме интервюира, когато Катрин беше болна. Надявам се, че госпожица Кавана се отнася към нея със същата преданост и респект. Когато натискам копчето, вратите на почти всички асансьори се отварят веднага. Двама, страстно прегърнати, се отдръпват един от друг, смутени, че са ги хванали. Без да им обръщаме внимание, влизаме в асансьора, но аз забелязвам хитрата усмивка на Анастейжа. Докато пътуваме към първия етаж, атмосферата се нажежава от неудовлетворена страст. Не знам дали се излъчва от двойката зад нас или от мен. Да, желая я. Тя дали ще иска онова, което мога да й предложа? Изпитвам облегчение, когато вратата се отваря отново и поемам ръката й. Хладна и съвсем не влажна, както очаквах. Може пък да не й въздействам колкото ми се иска. Тази мисъл ме обезсърчава. Зад нас се чува кикотът на двойката. Ало, какво толкова намират хората в тези асансьори? Мърморя. Трябва да призная, че има нещо симпатично и наивно в този кикот, нещо, което ми се струва очарователно. Госпожица Стил ми се струва невинна също като тях и докато вървим по улицата, аз отново поставям под въпрос мотивите си. Тя е твърде млада. Тя е твърде неопитна, но, по дяволите, много ми е приятно да усещам ръката й в моята. Щом влизаме в кафенето, я изпращам да намери маса и я питам какво ще пие. Тя започва да заеква английски чай, торбичката отделно. Това е нещо ново за мен. Ало, не искаш кафе, така ли? Ало, не съм много по кафето. Ало, добре, чай, торбичката отделно. Захарче. Ало, не, благодаря, отвръща тя, свела поглед към пръстите си. Ало, искаш ли да хапнеш нещо? Ало, не, благодаря, клати глава тя и прехвърля косата си през рамо, а светлината се отразява в кестеняви от блясъци.
Трябва да се редя на опашка, докато двете лелки зад щанда подхвърлят любезности с всички посетители. Дразня се, защото това ме откъсва от целта, а Настейжа. Ало, здрасти, готин, какво да бъде? Пита по-възрастната жена с блеснали очи. Това е просто едно красиво лице, миличка. Ало, за мен кафе с мляко. Английски чай. Торбичката отстрани. И мафин с боровинки. А Настейжа може да реши да похапне. Ало, на гости ли си в Портланд? Ало, да. Ало, за уикенда ли? Ало, да. Ало, времето се поуправи днес. Ало, да. Ало, дано да се порадваме на повечко слънце. Моля те, престани да дрънкаш и побързай, мътните те взели. Ало, да, съскам през зъби и поглеждам към Ана, която бързо извръща очи. Наблюдаваме. Оглежда ли ме? Зрънце надежда се надига в гърдите ми. Ало, заповядай. Жената намига и поставя чашите в поднос. Плати на касата. Приятен ден. Успявам да отговоря любезно. Ало, благодаря. Анастейжа седи на масата, забола поглед в пръстите си и размишлява над един господ знае какво. Може би за мен? Ало, за какво мислиш? Питам. Тя трепва и се изчервява, докато и поднасям чая и оставям кафето. Мълчи и виждам, че е притеснена. Защо? Не иска ли да бъде тук? Ало, те за какво си мислиш? Напомня ми. И тя започва да опипва торбичката чай. Ало, това е любимият ми чай, заявява и аз си поставям за цел да запомня, че обича Туинингс. Наблюдавам я как пуска торбичката в чайника. Задачата се оказва мърлява и сложна. Изтегля торбичката почти веднага и я слага в чиниката. Свивам устни, за да не прихна. Докато ми обяснява, че предпочита чая слаб и черен, за момент решавам, че ми описва какви мъже харесва. Стегни се, Грей. Говори за чай. Стига сме се мотали, време е да разплета нещата. Ало, той гадже ли ти е? Тя свива вежди и между тях се образува малка буквичка Пето Римско. Ало, кой? На това му се казва добър отговор. Ало, фотографът, Хосе Родригес. Тя прихва. Смее се на мен. На мен? Не знам дали е от облегчение, или просто намира, че съм смешен. Дразнещо е. Не мога да я разбера. Харесва ли ме, или не? Казва ми, че е просто приятел. Сладурче, на него му се иска да е повече от просто приятел. Ало, как така си помисли, че ми е гадже? Пита тя. Ало, начинът, по който му се усмихваш, начинът, по който той ти се усмихва. Нямаш представа, а? Момчето е лудо по теб. Ало, той ми е като брат, изтъква тя. Добре, значи походта е едностранна. За момент се питам дали си дава сметка колко е прекрасна. Поглежда мафина с боровинки, докато беля хартията, и за момент си я представям на колене до мен и как я храня, хапка по хапка. Мисълта ме разсейва и възбужда. Ало, искаш ли? Питам. Тя клати глава. Ало, не, благодаря. Гласа ти? Звучи колебливо и тя отново забожда поглед в ръцете си. Защо е толкова нервна? Заради мен ли? Ало, е момчето, с което ме запозна в магазина вчера. Не ти ли е гадже? Ало, не, Пол е само приятел. Казах ти вчера. Тя се мръщи отново, сякаш е объркана, и кръстосва отбранително ръце. Не обича да я разпитват за тези момчета. Спомням си колко неловко се почувства, когато онзи в магазина я прегърна, за да покаже, че е негова. Защо питаш? Ало, изглеждаш доста нервна, когато около теб има мъже. Тя се ококорва. Очите й наистина са красиви. Светът им е като на океана в Кабо, най-синьото от всички сини морета. Трябва да я заведа там. Какво? Това пък откъде дойде? Ало, мисля, че ти ми действаш така, признава тя, свежда поглед и започва отново да опипва пръстите си. От една страна е невероятно покорна, докато от друга е много предизвикателна. Ало, вероятно е така и в това няма нищо лошо. Да, сигурно. Не са много хората, които са достатъчно смели, за да си признаят, че ги плаша. Тя е честна и пряма и го казвам, но когато отклонява поглед, не знам какво мисли. Голямо разочарование. Дали ме харесва? Или просто изтърпява тази среща, за да не сложа кръст на интервюто на Кавана? Кое от двете? Ало, вие сте мистерия, госпожице Стил. Ало, няма нищо мистериозно около мен. Ало, ти си така уверена. Като всяка добра подчинена. Освен когато се изчервяваш, разбира се, а то е доста често. Много ми се ще да узная защо.
Така. Това вече ще я накара да отговори. Лапвам парченце мафин и чакам отговор. Ало, винаги ли правиш такива задълбочени наблюдения върху хората? Това не е лично, нали? Ало, не знаех, че правя това. Обидих ли те с нещо? Ало, не. Ало, това е добре. Ало, но си много властен и своенравен. Ало, свикнал съм да правя нещата по своя си начин, а Настейжа. Във всичко, което правя. Ало, изобщо не се съмнявам, отвръща тя, след това пита защо не са ми предложил да ме нарича на малко име. Какво? Спомням си как когато си тръгваше от офиса ми и се качи в асансьора. Как прозвуча името ми, когато го каза. Да не би да е успяла да надникне вътре в мен? Нарочно ли ме предизвиква? Казва ми, че никой не ме нарича Кристиан освен семейството. Дори не знам дали това е истинското ми име. Не започвай, Грей. Сменям темата. Искам да науча повече за нея. Ало, имаш ли братя или сестри? Клепките й трепват няколко пъти преди да отговори, че е едно дете. Ало, разкажи ми за родителите си. Тя извива очи и аз едва потискам желанието си да й се скарам. Ало, майка ми живее в Джорджия с новия си мъж, Боб. Вторият ми баща живее в Монтесино. Аз, разбира се, знам всичко това от проверката на Уелч, но е важно да го чуя от нея. Устните й омекват в нежна усмивка, когато споменава пастълка си. Ало, баща ти? Питам. Ало, баща ми е починал, когато съм била бебе. В миг съм катапултиран обратно в кошмарите, виждам тяло, проснато на мръсния пот. Ало, съжалявам. Ало, не го помня, признава тя и ме връща към настоящето. Изражението й е ясно, ведро, и съм сигурен, че Реймонд Стил е бил добър баща на това момиче. Връзката на майка й с нея, от друга страна, това ще се разбере. Ало, и майка ти се е омъжила пак. Тя се смее с горчивина. Ало, може да се каже. След като го казва, замълчава. Тя е сред малкото жени, които познавам, способни да седят мълчаливо. Това е чудесно, ала в момента не го искам. Ало, не обичаш да говориш за себе си, нали? Ало, ти също, парира тя. О, госпожице Стил. Играта започна. С огромно удоволствие и подсмихване й, напомням, че вече ме е интервюирала. Ало, помня някои доста интересни въпроси. Да. Попитаме дали съм гей. Думите ми оказват желания ефект и тя очевидно се чувства неловко. Започва да разказва за себе си и някои подробности се оказват ценни. Майка й била непоправима романтичка. Жена с 4 брака се надява надеждата да надвие опита. И тя ли е като майка си? Няма как да я попитам. Ако каже, че е така, тогава за мен няма надежда. Аз не искам това интервю да приключи. Прекалено добре се забавлявам. Разпитвам я за пастълка й, и тя потвърждава предположението ми. Очевидно го обича. Лицето й грейва, когато говори за него. Работата му той е дърводелец, хобитата му обича европейски футбол и риболов. Предпочела да живее при него, когато майка й се омъжила за четвърти път. Интересно. Тя изпъва рамене. Ало, кажи ми за твоите родители, продължава в настъпление, за да отклони разговора от семейството си. Аз не обичам да говоря за своето семейство, затова и казвам основни неща. Ало, баща ми е адвокат, майка ми е педиатър. Живеят в Сиатъл. Ало, с какво се занимават брат ти и сестра ти? За това ли иска да говорим? Отговарям кратко, че Елият работи в строителството, а Мия е в готварско училище в Париж. Тя слуша очарована. Ало, чувала съм, че Париж е прекрасен, отбелязва замечтано. Ало, Париж е много красив. Била ли си там? Ало, никога не съм излизала от Америка. В гласа й се прокрадва съжаление. Може да я заведа там. Ало, искаш ли да отидеш? Първо Кабо, сега Париж. Стегни се, Грей. Ало, в Париж ли? Разбира се, че искам. Но всъщност Англия е страната, в която мечтая да ида. Лицето й се озарява от вълнение. Госпожица Стил иска да пътува. Защо точно Англия, питам аз. Ало, това е родината на Шекспир и на Джейн Остин, и на сестрите Бронте, и на Томас Харди. Искам да видя местата, които са вдъхновили тези хора да напишат такива велики книги. Очевидно това е първата й голяма любов. Книгите. Сама го каза вчера в Клейтън. Това означава, че ще трябва да се конкурирам с Дарси, Рочестър и Ейнджел Клеър, невъзможни романтични герои. Ето го доказателството, от което се нуждаех.
Тя е непоправима романтичка, също като майка си, и работата няма да се получи. Сякаш за да направи нещата още по-зле, тя си поглежда часовника. Тя е до тук. Съсипах сделката. Ало, време е да тръгвам. Имам да уча, заявява тя. Предлагам да я изпратя до колата на приятелката й. Което означава, че ще трябва да вървя до хотела, за да си стегна багажа. Трябва ли? Ало, благодаря за чая, господин Грей, подхвърля тя. Ало, беше ми много приятно, Анастейжа. В мига, в който го казвам, разбирам, че изминалите 20 минути са били приятни. Отправя ми най-ослепителната си усмивка, която със сигурност обезоръжава, и подавам ръка. Хайде, да вървим, казвам. Тя поема пръстите ми и докато вървим към Хитман, не мога да се отърся от мисълта колко ми е приятно да усещам ръката й в моята. Може пък да се получи. Ало, винаги ли носиш джинси? Питам. Ало, почти винаги, признава тя, и това е втората черна точка, непоправима романтичка, която носи единствено дънки. Аз обичам жените ми да са с поли и рокли. Да са ми удобни. Ало, имаш ли приятелка? Пита тя най-неочаквано, и това е третата черна точка. Край на тази недоизпипана сделка. Тя иска романтика, а аз не мога да й предложа подобно нещо. Ало, не, Анастейжа. Аз нямам приятелки. Не се занимавам с такива неща. Тя се мръщи, очевидно шокирана, обръща се рязко и се препъва по улицата. Ало, мама му стара, Ана. Крещя и я дръпвам към мен, за да не падне пред моториста идиот, който кара от обратната страна на улицата. Неочаквано тя се озовава в прегръдката ми, стиска бицепсите ми и вдига поглед към мен. По очите й личи, че е стресната, и аз за пръв път забелязвам тъмен кръг синьо, обрамчили рисите й. Толкова са красиви, още по-красиви, когато си близо. Зениците й се разширяват и аз разбирам, че мога да пропадна в този поглед и никога да не се върна. Тя си поема дълбоко дъх. Ало, добре ли си? Гласът ми прозвучава чужд и далече, ни усещам, че тя ме докосва, а нямам нищо против. Пръстите ми милват бузата й. Кожата й е мека и гладка, прокарвам палец по долната й устна, дъхът ми засяда в гърлото. Тялото й е притиснато в моето, усещам гърдите й. Топлината й, която се просмуква през ризата ми, е възбуждаща. Тя има свеж, приятен аромат, който ми напомня за ябълковата градина на баба. Затварям очи и вдъхвам, за да запазя аромата й. Когато ги отварям отново, виждам, че тя ме наблюдава, моли, умолява, придумва, не откъсва очи от устата ми. Мама му стара. Иска да я целуна. И аз искам. Само веднъж. Устните й са разтворени, готови, чакат. Устата й ме приканва. Не. Не и не. Не го прави, Грей. Тя не е момиче за теб. Тя иска цветя и рози, а ти не се занимаваш с подобни глупости. Затварям очи, за да залича образа й. И се опитвам да отблъсна изкушението, а когато ги отварям отново, решението ми е взето. Ало, Анастейжа, прошепвам, трябва да се пазиш от мен. Стой далеч. Аз не съм мъжът, когато заслужаваш. Малкото пето римско се очертава между веждите й и ми се струва, че е спряла да диша. Ало, поеми си дъх, Анастейжа. Трябва да я пусна преди да направя някоя глупост, но с огромна изненада усещам, че нямам желание. Искам да я прегръщам още съвсем малко. Сега ще те пусна. Отстъпвам назад и тя отдръпва ръце, но колкото и да е странно, не усещам облегчение. Плъзвам пръсти по раменете й, за да съм сигурен, че тя ще остане на крака. В изражението й проличава унижение. Тя е потресена, че съм я отблъснал. По дяволите, не исках да те нараня. Ало, разбрах, прошепва тя, и за достротата долавям разочарование. Тя става официална, далечна, но не се отдръпва. Благодаря, добавя. Ало, за какво ми благодариш? Ало, за това, че ме спаси. Иска ми се да й кажа, че я спасявам от себе си. Че това е благороден жест, но не това иска да чуе тя. Ало, той кретен караше в забранена улица. Добре, че бях с теб. Не искам и да си представям какво можеше да ти се случи, ако не бях с теб. Сега аз съм този, който дрънка глупости, и така и не успявам да я пусна. Предлага ми да поседна с нея в хотела, макар да знам, че това е хитър начин да продължа времето си с нея, и едва тогава я пускам. Тя поклаща глава, гърба ти е изпънат като струна, и се обгръща с ръце, сякаш да се защити.
След малко хуква през улицата и аз трябва да забързам, за да я настигна. Когато стигаме до хотела, тя се обръща отново към мен. Възвърнала е самообладанието си. Ало, благодаря за чая и за снимките. Наблюдаваме безизразно и аз усещам как ме пробожда разочарование. Ало, Анастейжа, аз не знам какво да кажа, освен да се извиня. Ало, да, Кристиан. Сопва се тя ядно и заядливо и излива презрението си във всяка сричка на името ми. Това е нещо ново. Освен това си тръгва. Не искам да си тръгва. Ало, успех с изпитите. Очите й заблестяват от обида и възмущение. Ало, да, благодаря. Измърморва тя, без да прикрива сарказма в гласа си. Довиждане, господин Грей. Врътва се и тръгва по улицата към подземния гараж. Наблюдавам я как се отдалечава, надявам се да ме погледне още един път, но тя не се обръща. Хлътва в сградата и оставя след себе си съжаление, спомена за красивите й сини очи и аромата на ябълкова градина през есента. Четвъртък, 19 май 2011. Не. Викът ми отеква в спалнята и ме изтръгва от кошмара. Целият съм потен, воня на застояла бира, цигари и бедност, усещам смътен ужас от пиянство и насилие. Сядам и стискам главата си с ръце, мъча се да успокоя полудялото си сърце и накъсаното си дишане. Същата работа вече четвърта нощ. Поглеждам часовника. 3 след полунощ е. Имам две важни срещи утре. Днес. И имам нужда от бистър ум и малко сън. По дяволите, какво ли не бих дал за един хубав сън. Освен това ми предстои среща на голф игрището с Бастил. Трябва да отложа голфа, мисълта, че ще играя и ще изгубя, помрачава и без това скапаното ми настроение. Ставам от леглото, тръгвам по коридора и влизам в кухнята. Наливам си вода и виждам отражението си в стъклената стена в другия край на стаята. Само по долнище на пижама съм. Обръщам се отвратен. Ти я отблъсна. Тя те желаеше. А ти я отблъсна. Направих го за нейно добро. Това ме тормози от дни. Красивото й лице се появява в мислите ми без предупреждение, дразни ме. Ако психиатърът ми не беше на почивка в Англия, бих му се обадил, та психодранканиците му да ме поуспокоят. Грей, тя е просто едно красиво момиче. Може да ми трябва нещо, с което да се разсея, нова любовница може би. Прекалено много време мина след Сузана. Замислям се дали сутринта да не позвъня на Елена. Тя винаги ми намира подходящи кандидатки. Истината е, че не искам ново момиче. Искам Ана. Разочарованието й, нараненото й, възмущение и презрението й не ме оставят на мира. Тя си тръгна, без дори да се обърне. Може да съм събудил надеждите и очакванията й. Като я поканих на кафе, а след това просто да съм я разочаровал. Дали не трябва да намеря някакъв начин да се извиня, а след това да забравя напълно тази жалка случка и да избия Ана от главата си? Оставям чашата в мивката, има кой да я измие, икономката. След това се затътрям обратно в леглото. Радиобудилникът се включва точно в 5:45, докато гледам в тавана. Не съм спал и съм напълно изтощен. Мама му стара. Това е нелепо. Тази програма по радиото ме разсейва чудесно, докато не чувам втората новина. Става въпрос за продажбата на рядък ръкопис, недовършен роман от Джейн Остин, наречен Семейство Уотсън, който се продава на търг в Лондон. Книги, беше казала тя. Господи, дори новините ми напомнят за малката госпожица книжна мишка. Тя е непоправима романтичка, която си пада по английските класици. Аз също, между другото, но по различна причина. Нямам нито едно от първите издания на Джейн Остин, на сестрите Бронте. Но пък имам две книги на Томас Харди. Разбира се, това е. Точно това мога да направя. След малко съм в библиотеката си с невзрачния джут и трите тома на Тес от рода да Ербървил, подредени на масата за билярд пред мен. И двете книги са мрачни, трагични. Харди има тъмна, извратена душа. Също като мен. Отърсвам се от тази мисъл и оглеждам книгите. Въпреки че джут е в по-добро състояние, това не е състезание. В джут няма изкупление, затова ще изпратя Тес с подходящ цитат. Знам, че това съвсем не е най-романтичната книга, като се има предвид какви беди сполитат героинята, но тя изживява кратка романтична любов сред пасторалната идилия на английската провинция. А и успява да си отмъсти на мъжа, който я озлочестява. Не това е важното. Ана спомена, че Харди е сред любимците й. И съм сигурен, че никога не е виждала,
камо ли да притежава първо издание. Припомних си прибързания в преценката и отговор по време на интервюто. Говорите като краен консуматор. Точно така. Обичам да притежавам разни неща, чиято стойност ще се покачи, като например, първи издания. Вече по-спокоен, издържан и до някъде доволен от себе си, отивам в дрешника и обличам анцуга, за да изляза да потичам. На задната седалка в колата разлиствам една от книгите за тез, търся цитат и се питам кога е последният изпит на Ана. Романите бяха мое убежище като тинейджер. Мама не можеше да се начуди на четивата, които избирах, Елиот не чак толкова. Купнех за избавлението, което ми осигуряваха романите. Той нямаше нужда от подобно бягство. Ало, господин Грей, прекъсваме Тейлър. Пристигнахме, господине. Слиза и ми отваря вратата. В два ще ви чакам отпред да ви закарам за голфа. Кимам и влизам в Грейхаус с книгите в ръка. Младата рецепционистка ме посреща с флиртаджийско помахване. Всеки божи ден. Също като банална мелодия, която не спира да се върти. Тръгвам към асансьора, без да й обръщам внимание. Ало, добро утро, господин Грей, поздравява Бари от охраната и натиска копчето, за да повика асансьора. Ало, как е синът ти, Бари? Ало, по-добре, господине. Ало, радвам се. Влизам в асансьора и той се изстрелва към 20-ия етаж. Андрея вече е станала, за да ме посрещне. Ало, добро утро, господин Грей. Рос иска да обсъдите проекта Дарфур. Бърни иска няколко минутки. Вдигам ръка, за да я накарам да замълчи. Ало, остави ги за сега. Свържи ме с Уелчи, разбери кога Флин се връща от почивка. Ще прегледаме програмата за деня след като говоря с Уелч. Ало, добре, господине. Ало, имам нужда от двойно еспресо. Кажи на Оливия да ми направи. Оглеждам се и забелязвам, че Оливия я няма. Какво облегчение. Това момиче вечно въздиша по мен, а това е адски дразнещо. Ало, искате ли мляко, господине? Пита Андреа. Браво на нея. Усмихва ми се. Ало, не и днес. Обичам да ги карам да се питат как ще си пия кафето. Ало, добре, господин Грей. Тя изглежда доволна от себе си и така трябва. Тя е най-добрата лична асистентка, която съм имал. След 3 минути ме свързва с Уелч. Ало, Уелч. Ало, да, господин Грей. Ало, проверката, която направи миналата седмица. За Анастейжа Стил. Учи в университета на Ванкувър. Ало, да, господине, помня. Ало, искам да разбереш кога е последният ти изпит и да ми кажеш по най-бързия възможен начин. Ало, разбира се, господине. Нещо друго? Ало, не, това е всичко. Затварям и поглеждам книгите на бюрото. Трябва да намеря цитат. Рос, вторият човек след мен и главен оперативен директор, се е задействала. Ало, получихме разрешение от суданските власти да вкараме пратката в Порт Судан. Само че връзките ни там не са много сигурни за пътуването до Дарфур. В момента оценяват степента на риск, за да сме наясно колко е надеждно. Логистиката сигурно е трудна, обичайното и слънчево настроение се е стопило. Ало, можем да пуснем всичко от въздуха. Ало, Кристиан, разходите по едно пускане. Ало, знам. Да видим какво ще кажат приятелите ни от неправителствения сектор. Ало, добре, въздиша тя. Освен това чакам зелена светлина от държавния департамент. Извъртам очи към тавана. Тъпи бюрократи. Ало, ако трябва да се плати на някого, или да накараме сенатор Бландино да се намеси, кажи ми. Ало, следващият въпрос е къде да бъде новият завод. Знаеш, че данъчните облегчения в Детройт са огромни. Изпратих ти сбит отчет. Ало, знам. Господи, трябва ли да е в Детройт? Ало, не знам защо мразиш това място. То напълно съответства на критериите ни. Ало, добре, накарай Бил да провери потенциалните промишлени терени. И направи още едно проучване на терените, да не би някоя друга община да предлага по-благоприятни условия. Ало, Бил вече изпрати Руд да се срещне с човек от отдел преустрояване. Изглежда много услужлив, но ще помоля Бил да направи още една проверка. Телефонът ми звънва. Ало, да, изръмжавам на Андреа, тя знае колко мразя да ме прекъсва, когато имам среща. Ало, Уелч чака да разговаря с вас. 11:30 бързо е свършил работа. Ало, свържи ме. Давам знак на Рос да почака. Ало, господин Грей. Ало, казвай, Уелч.
Ало, изпитът на госпожица Стил е утре. 12 май. По дяволите. Не разполагам с много време. Ало, супер. Това е всичко. Затварям. Ало, Рос, изчакай за момент. Грабвам телефона. Андреа отговаря на мига. Ало, Андреа, трябва ми празна картичка до час, за да напиша съобщение, заявявам и затварям. Така, Рос, докъде бяхме стигнали? В 12.30 Оливия се дотътря в офиса ми с обяд. Тя е високо слабо момиче с красиво лице. За съжаление винаги ме зяпа с купнеж. Носи поднос с нещо, което, надявам се, става за ядене. Денят ми досега е натоварен и умирам от глад. Тя трепери, докато поставя подноса на бюрото ми. Салата с рибатон. Добре. Поне този път не е прецакала нещата. Освен това поставя на бюрото три различни бели картички, всичките с различни размери и пликове към тях. Ало, супер, мърморя. Сега изчезвай. Тя ситни към вратата. Отхапвам парче рибатон и посягам към химикалката. Избрал съм цитат. Предупреждение. Постъпих правилно, като я оставих. Не всички мъже са романтични герои. Няма да включа думата мъже. Тя ще разбере. Защо не ме предупреди за опасността? Защо не ми каза? Дамите знаят от какво да се пазят, защото четат романи, които ги учат на този трик. Пъхам картичката в плика и написвам на него адреса на Ана, който помня от проверката на Уелч. Звънвам на Андреа. Ало, да, господин Грей. Ало, би ли дошла, ако обичаш? Ало, да, господине. След миг е на вратата. Ало, да, господин Грей. Ало, вземи ги, опаковай ги и ги изпрати по куриер на Анастейжа Стил, момичето, което направи интервюто миналата седмица. Ето адреса й. Ало, веднага, господин Грей. Ало, най-късно утре да са пристигнали. Ало, добре, господине. Това ли е всичко? Ало, не, намери ми ново копие. Ало, на тези книги ли? Ало, да. Първи издания. Оливия да се заеме. Ало, кои са книгите? Ало, те са от Рода да Ербървил. Ало, добре, господине. Отправя ми една от редките си усмивки и излиза от кабинета ми. Тя пък защо се усмихва? Тя никога не се усмихва. Пропъждам тази мисъл и се питам дали виждам книгите за последен път и трябва да призная, че дълбоко в себе си се надявам да не е така. Петък, 20 май 2011. Наспах се за пръв път от 5 дни. Може би заради приключването на сделката, за което се надявах, след като изпратих книгите на Анастейжа. Докато се бръсна, скапанякът в огледалото ме зяпа с студени сиви очи. Лъжец. Добре де, добре. Надявам се тя да се обади. Имам и телефона. Когато влизам в кухнята, госпожа Джонс вдига поглед. Ало, добро утро, господин Грей. Ало, добро утро, Гейл. Ало, какво искате за закуска? Ало, омлет. Благодаря. Сядам пред плота в кухнята, докато тя ми приготвя закуската и прелиствам Wall Street Journal и New York Times, а след това прехвърлям и Seattle Times. Докато преглеждам вестниците, телефонът ми звънва. Елиоте. Какво, по дяволите, иска големият ми брат? Ало, да, Елиот. Ало, здрасти, пич. Трябва да се разкарам от Сиатъл този уикенд. Една мацка ми е налазила висулките и трябва да се разкарам. Ало, висулките ли? Ало, да. Щеше да разбереш, ако имаше такива. Не обръщам внимание на заяждането и в същия момент ми хрумва нещо хитро. Ало, какво ще кажеш да отскочим до Портланд? Можем да заминем още днес след обед. Ще останем там. Ще се приберем в неделя. Ало, остава. С хеликоптер чето или с кола? Ало, казва се хеликоптер, Елиот, но ще отидем с кола. Ела в офиса по обяд и тръгваме. Ало, благодаря, брат ми. Елиот затваря. На него от край време му е трудно да се контролира. Както и жените, с които има връзки, което и да е нещастното момиче, той просто поредната мацка от дългата, предълга опашка на случайните му връзки. Ало, господин Грей. Каква храна ще искате за уикенда? Ало, приготви нещо леко и го остави в хладилника. Може да се прибера в събота. А може и да не се прибера. Тя си тръгна, без да се обърне, Грей. След като през по-голямата част от живота си на работа съм управлявал очакванията на другите, би трябвало да се справям по-добре с своите. Елиот спи почти през целия път до Портланд. Горкият нещастник сигурно е скапан. Работи и чука, това е смисълът на съществуването на Елиот. Разложил се е на седалката и хърка.
ама и той ще е една компания. Сигурно ще пристигнем в Портланд след 3, затова се обаждам на Андреа по хендсфрито. Ало, господин Грей, отговаря тя на второто позвъняване. Ало, може ли да уредиш да доставят два бегача в Хитман? Ало, за колко часа, господине? Ало, за 3. Ало, бегачите за вас и Брадви ли са? Ало, да. Ало, Брадви е 1,90 м, нали? Ало, да. Ало, заемам се веднага. Ало, супер. Затварям и звъня на Тейлър. Ало, господин Грей, отговаря той на първото позвъняване. Ало, по кое време ще дойдеш? Ало, ще съм на рецепцията в 9 до вечера. Ало, ще докараш ли R8? Ало, с удоволствие, господине. И Тейлър е лут фен на автомобилите. Ало, добре. Затварям и усилвам музиката. Да видим дали Елиот ще проспи върв. Пътуваме по Първо Римско 5 и вълнението ми расте. Дали са доставили книгите? Изкушавам се да позвъня отново на Андреа, но знам, че съм я натоварил с цял тон работа. Освен това не искам да давам на персонала си повод да клюкарства. Обикновено не правя подобни неща. Защо изобщо ги изпрати? Защото искам да я видя пак. Подминаваме изхода за Ванкувър и се питам дали изпита ти е приключил. Ало, къде сме, мой човек? Ломоти Елиот. Ало, я виж ти кой се събудил, казвам. Почти стигнахме. Отиваме на планински преход с бегачи. Ало, така ли? Ало, да. Ало, супер. Помниш ли когато татко ни водеше? Ало, аха. Кимам. Татко е всестранно надарен, истински ренесансов човек, с академична нагласа, спортува, чувства се в свои води в града, още по-добре му е на открито. Отгледал е 3 осиновени деца. Аз съм единственото, което не е оправдало очакванията му. Преди да порасна имахме тясна връзка. Той беше моят герой. Обичаше да ни води на къмпинки на какви ли не забавления на открито, плаване, каяк, колела, какво ли не сме правили. Пубертетът ми съсипа всичко. Ало, мислех, че ако пристигнем след обед, няма да ни остане време за преход. Ало, мисли повечко. Ало, от кого бягаш? Ало, мой човек, аз съм от хората, които им се кефят и после вдигат гълъбите. Много добре го знаеш. Не искам обвързване. Не знам защо, обаче щом мацките разберат, че имаш собствен бизнес, почват да им се въртят разни откачени мисли в главите. Поглеждаме косо. Прав си, че си пазиш оная работа. Ало, сега не обсъждаме моята оная работа, а твоята и коя е била нанизана на нея. Елиот се киска. Ало, направо им изгубих бройката. Стига обаче за мен. Кажи как върви стимулиращият свят на търговията и на крупните финансови операции. Ало, наистина ли те интересува? Стрелвам го с поглед. Ало, не, сумти той, аз избухвам в смях при тази проява на апатия и липса на красноречие. Ало, как върви бизнесът? Любопитствам. Ало, да не би да проверяваш инвестицията си. Ало, винаги. Това ми е работата. Ало, миналата седмица забихме проекта с Покани и Дън, всичко върви по график, но е минала само седмица. Той свива рамене. Под на пръв поглед небрежния външен вид брат ми е екобоец. Страстта му към природно целесъобразен начин на живот допринася за доста разгорещени разговори с семейството в неделя на обяд, а последният му проект е за екологични евтини жилища на север от Сиатъл. Ало, надявам се да инсталирам новата система за повторно използване на водата, нали ти разправях? Това означава, че всички домове ще намалят използването на вода и сметките си с 25%. Ало, впечатлен съм. Ало, надявам се. Навлизаме в центъра на Портланд в мълчание и тъкмо когато влизаме в подземния гараж на Хитман, последното място, на което я видях, Елиот казва. Ало, нали знаеш, че тази вечер ще изпуснем мача на Маринърс? Ало, можеш да останеш пред телевизора. Дай малко почивка на висулката си и погледай бейсбол. Ало, няма да е зле. Да следваш темпото на Елиот е истинско предизвикателство. Той се спуска по пътеките с същата небрежност, с която подхожда към повечето ситуации. Елиот не знае какво е страх, тъкмо за това му се възхищавам. Но при тази скорост нямам никакъв шанс да се насладя на околността. Едва успявам да мярна пищната зеленина покрай мен, защото следя трескаво пътеката и се опитвам да избегна дупките. Накрая и двамата сме мръсни и изтощени.
Ало, отдавна не съм се забавлявал така с дрехи, признава Елиот, докато оставяме велосипедите на пиколото в Хитман. Ало, да, казвам, а след това си спомням как бях прегърнала Настейжа, когато я спасих от моторджията. Топлината, която бликаше от нея, гърдите й, притиснати в мен, аромата ти, нахлува в ноздрите ми. Тогава бях с дрехи. Ало, да, повтарям. Проверяваме телефоните си в асансьора, докато се качваме на последния етаж. Получил съм имейли, 2 смс-а от Елена, която пита какви са плановете ми за уикенда, но нито едно пропуснато обаждане от Анастейжа. Малко преди 7 трябва да е получила книгите. Тази мисъл ме потиска. Пак съм в Портланд, за да гоня вятъра. Ало, леле, мой човек, тази мацка ми е звъняла 5 пъти и ми е пуснала 5 смс-а. Тя дава ли си сметка колко отчаяно звучи? Жалва се Елиот. Ало, може да е бременна. Елиот пребледнява и аз избухвам в смях. Ало, не е смешно, тъпанар. Ръмжи той. Освен това не я познавам от чак толкова време. Нито пък сме го правили толкова често. След бърз душ отивам в стаята на Елиот и сядаме да гледаме остатъка от мача на Маринърс срещу Падрес от Сан Диего. Поръчваме си пържоли, салата, пържени картофи и две бири, а след това аз се отпускам и се наслаждавам на играта в приятната компания на Елиот. Вече съм приел факта, че Анастейжа няма да се обади. Маринърс водят и по всичко личи, че ще падне голяма веселба. За съжаление не става така, въпреки че Маринърс побеждават с 4-1. Само така, Маринърс. С Елиот се чукваме с бутилките. Докато тече анализът на вече приключилата игра, телефонът ми звънва и на екрана се изписва номерът на госпожица Стил. Тя е... Ало, Анастейжа. Не крие нито изненадата, нито удоволствието си. При нея е шумно и решавам, че или е на парти, или в някой бар. Елиот ме поглежда, затова ставам от канапето и излизам, за да не ме слуша. Ало, защо изпрати книгите? Заваля думите и аз усещам как ме полазва безпокойство. Ало, Анастейжа, добре ли си? Говориш някак странно. Ало, не аз съм странната, ти си странен, заявява тя обвиняващо. Ало, Анастейжа, пила ли си? Мама му стара? Тя с кого е? С фотографа ли? Къде е приятелката й? Кейт? Ало, какво те бърка? Струва ми се кисела, воинствено настроена и разбирам, че е пияна, но също така трябва да разбера дали е добре. Ало, питам само. Къде си? Ало, в един бар. Ало, кой бар? Казвай веднага. Безпокойството набъбва в мен. Млада жена, пияна, някъде в Портланд. Не е в безопасност. Ало, един бар. В Портланд. Ало, как ще се прибереш у дома? Стискам зъби, обзет от напразната надежда да позабавя избухването си. Ало, все някак. Какви ги дрънка? Възнамерява ли да шофира? Питам отново в кой бар и тя не отговаря. Ало, защо ми изпрати книгите? Кристиан? Ало, Анастейжа, къде си? Кажи ми. Веднага? Как ще се прибере? Ало, ти си толкова. Деспотичен, киска се тя. Ако положението е друго, смехът ти би ми се сторил очарователен. Сега обаче ми се иска да й покажа колко точно съм деспотичен. Направо ме побърква. Ало, Ана, къде си? Мама му стара? Тя се киска отново. Мама му стара, присмива ми се. Пак ми се присмива. Ало, в Портланд. Далечко е от Сиатъл. Ало, къде в Портланд? Ало, лека нощ, Кристиан. Тя прекъсва. Ало, Ана. Тя ми затвори. Зяпвам телефона и не мога да повярвам. Никой до сега не си е позволявал да ми затвори телефона. Ало, какъв е проблемът? Провиква се Елиот от канапето. Ало, пиянско обаждане. Поглеждам го, а той ме зяпа с отворена уста. Ало, за теб ли беше? Ало, да. Натискам копчето за повторно набиране, като се опитвам да се овладея и да потисна безпокойството си. Ало, здравей. Тя се обажда задъхано и срамежливо. Вече е на по-тихо място. Ало, идвам да те взема. Гласът ми е ледено студен, мъча се да овладея гнева си. Затварям телефона. Ало, трябва да отида да взема едно момиче и да го прибера от тях. Ще дойдеш ли? Елиот ме е зяпнал така, сякаш са ми поникнали три глави. Ало, ти. С момиче. Това трябва да се види. И започва да се обува. Ало, първо трябва да позвъня. Влизам в спалнята му. Дали да звънна на Бърни или на Уелч? Бърни е старшият инженер в телекомуникационния отдел на компанията ми.
технически гений. Само че онова, което искам, не е съвсем законно. По-добре да не замесвам компанията си. Звъня на Уелчи, след секунди чувам дрезгавия му глас. Ало, господин Грей. Ало, трябва да разбера къде се намира Анастейжа Стил в момента. Ало, така. Следва кратко мълчание. Оставете на мен, господин Грей. Знам, че това е незаконно, но тя може да се забърка в неприятности. Ало, благодаря. Ало, ще ви звънна след 2 минутки. Когато се връщам в хола, Елиот потрива доволно ръце и се хили. Ало, не бих изпуснал подобно нещо за нищо на света, злорадства той. Ало, отивам да взема ключовете от колата. След 5 минути те чакам в гаража, ръмжа аз, без да обръщам внимание на самодоволното му лице. Барът е претъпкан. Пълен е с студенти, решили да си прекарат страхотно. От колоните дъни някакъв тъпрок, дансингът е наблъскан с гърчещи се тела. Обстановката ме кара да се чувствам стар. Тя е някъде тук. Елиот влиза след мен. Ало, виждаш ли я? Опитва се да надвика шума. Докато оглеждам помещението, зървам Катрин Кавана. Тя е с приятели, до един мъже, седят в сепаре. Ана не се мярка, но масата е отрупана с чаши за шотове и халби бира. Да видим сега дали госпожица Кавана е предана на приятелката си като Ана на нея. Тя ме поглежда изненадано, когато пристъпваме към масата й. Ало, Катрин, започвам вместо поздрав и тя ме прекъсва преди да успея да попитам къде е Ана. Ало, Кристиан, каква приятна изненада да те видя тук, опитва се да надвика шума. Тримата на масата зяпат мен и Елиот враждебно. Ало, бях наблизо. Ало, кого си довел? Тя се усмихва прекалено подкупващо на Елиот и ме прекъсва отново. Каква досадна жена. Ало, това е брат ми Елиот. Елиот, запознай се с Катрин Кавана. Къде е Ана? Тя отправя на Елиот още по-широка усмивка и аз оставам изненадан от неговата. Ало, май излезе навън да глътне малко чист въздух, отвръща Кавана, без да ме погледне. Интересува я единствено господин, изчукай ги и чупката. Е, с нея съм до тук. Ало, навън ли? Къде навън? Провиквам се все пак. Ало, натам. Тя сочи двойните врати в края на бара. Разблъсквам тълпата и тръгвам към вратата, като оставям тримата намръщени младоци с ухилените Кавана и Елиот. През вратите се вие опашка за дамската туалетна, а по-навътре виждам друга врата, която води навън. Иронията е, че води към паркинга, откъдето дойдохме с Елиот. Излизам навън и попадам в кътче непосредствено до паркинга, оградено от кашпаст цветя. Няколко души пушат, пият и си бъбрят. Веднага я забелязвам. Подяволите! Тя е с фотографа, струва ми се, въпреки че ми е трудно да позная на слабата светлина. Той я е прегърнал, но тя като че ли се опитва да се отскубне от него. Той шепне нещо, което не чувам, и я целува по челюстта. Ало, спри, Хосе. Не. Настоява тя. Опитва се да го отблъсне. Тя не го иска. В първия момент ми идва да му откъсна главата. Стискам юмруци и се приближавам до тях. Ало, мисля, че дамата каза не. Гласът ми прозвучава студен и зловещ на това сравнително тихо място, макар да се старая да го овладея. Хосе пуска Ана и присвива очи към мен с озадаченото изражение на пиян. Ало, Грей. Тросва се той и аз впрягам цялата си воля, за да не размажа изписалото се на лицето му разочарование. Но Ана започва да й се гади, тя се превива и повръща. Каква гадост! Ало, Диос мио, Ана! Хосе отскача с погнуса. Скапан нещастник. Без да му обръщам внимание, прибирам косата й. Докато тя продължава да повръща всичко, което е погълнала тази вечер. С огромно раздразнение забелязвам, че май не е яла. Прегръщам я през раменете и я повеждам настрани от любопитните погледи. Ало, ако ще повръщаш пак, нека да е тук. Ще те придържам. Тук е по-тъмно. Нека драйфа на спокойствие. Тя повръща пак, разбира се. Жалка работа. След като стомаха ти се изпразва, продължава да й се гади и тя се превива от дълги сухи напани. Господи, хич не носи. Най-сетне тялото й се отпуска и решавам, че е приключила. Пускам я и подавам кърпичката си, която по някакво чудо е пъхната във вътрешния джоб на сакото. Благодаря, госпожо Джонс. Тя избърсва уста. Избягва да ме погледне в очите, защото е засрамена. Аз пък се радвам да я видя. Яростта ми към фотографа вече се е стопила. Радвам се,
че съм на паркинга на студентски бар в Портланд с госпожица Анастейжа Стил. Тя скрива лице в шепи, свива се, след това ме поглежда, все още засрамена. Обръща се към вратата и поглежда злобно на драмото ми. Предполагам, че гледа приятеля си. Ало, ще се видим вътре, промърморва Хосе, но аз не се обръщам и за мое огромно удоволствие тя също го пренебрегва и вдига очи към мен. Ало, съжалявам, заявява, докато пръстите й усукват меки Елен. Добре, хайде да се позабавляваме. Ало, за какво съжаляваш, Анастейжа? Ало, предимно за обаждането. И за това, че повърнах. О, да, дълъг списък ще стане, шепне тя. Ало, всички сме минали през такива неща, може би не чак толкова екстремно като теб. Защо е толкова забавно да базикам тази млада жена? Човек трябва да си знае мярката, Анастейжа. Винаги съм бил против ограниченията, но това вече надхвърля дори широките граници на допустимото. Навик ли ти е? Може пък да има проблем с алкохола. Тази мисъл ме стряска и се питам дали не трябва да позвъня на мама, за да ми препоръча клиника. Ана се мръщи, все едно е ядосана, и малкото пето римско се образува между веждите й. Аз едва сдържам желанието си да го целуна. Когато обаче заговаря, ми се струва разкаяна. Ало, не, отвръща тя. Никога досега не се бях напивала. И мисля, че никога няма да повторя. Вдига поглед към мен с разфокусирани очи и се олюлява леко. Може да припадне, затова, без да се замисля, я поемам на ръце. Оказва се изненадващо лека. Тази мисъл ме дразни. Нищо чудно, че се е напила. Ало, хайде, ще те заведа у дома. Ало, трябва да кажа на Кейт, настоява тя, отпуснала глава на рамото ми. Ало, брат ми ще й каже. Ало, моля. Ало, брат ми е ли, отговори с госпожица Кавана. Ало, така ли? Ало, беше с мен, когато ти се обади. Ало, в Сиатъл ли? Ало, не, в Хитман. И гоненето на вятъра се оправда. Ало, как ме намери? Ало, проследих обаждането ти, Анастейжа. Тръгвам към колата. Искам да я откарам от тях. Имаш ли яке или чанта? Ало, ами. Да. Дойдох и с яке, и с чанта. Кристиан, моля те, нека кажа на Кейт. Ще се тревожи за мен. Спирам и мълча. Кавана никак не се притесняваше, че тя е навън с зажаднелия за ласки фотограф. Родригес. Така се казваше. Що за приятелка е това момиче? Светлината от бара пада върху разтревоженото й лице. Колкото и да не ми се иска, я пускам и се съгласявам да я заведа вътре. Хванати за ръце, двамата влизаме в бара и спираме до масата на Кейт. Един от младежите все още седи там, раздразнен и изоставен. Ало, къде е Кейт? Надвиква шума Ана. Ало, танцува, крещи младежът и кима към дансинга. Ана си взема сакото и чантата, протяга ръка и неочаквано стиска моята. Застивам на място. Мама му стара. Сърцето ми започва да блъска неудържимо, тъмнината се издига на повърхността и впива ногти в гърлото ми. Ало, на дансинга е, провиква се тя и думите гаделичка тухото ми, прогонват страха. Неочаквано тъмнината се отдръпва и сърцето ми се успокоява. Какво? Извивам очи, за да скрия объркването си, и я повеждам към бара, поръчвам голяма чаша вода и я подавам. Ало, пие. Тя ме поглежда над чашата и отпива предпазливо. Ало, цялата, нареждам. Надявам се водата да тушира ефекта от адския махмурлук, който я чака утре. Какво ли щеше да й се случи, ако не се бях намесил? Настроението ми се скапва. Мисля си какво ми се е случило току-що. Нейното докосване. Моята реакция. Настроението ми продължава да се смачква. Ана се олюлява, докато пие, затова я задържам, като поставям ръка на рамото й. Харесва ми да я докосвам. Тя е като олио върху бурните ми тъмни вълни. Хе-ме. Цветя и рози, грей. Тя допива водата, аз взимам чашата от ръката й и я слагам на бара. Добре. Тя иска да говори с така наречената си приятелка. Оглеждам претъпкания дансинг и ми става неприятно, че всички тези тела ще се притискат в мен, докато се промъкваме. Стягам се, стискам ръката й и я повеждам към дансинга. Тя се колебае, но държи да говори с приятелката си, така че начинът е само един. Ще трябва да танцува с мен. Щом Елиът влезе в ритъм, не можеш да го спреш, до тук с тихата вечер пред телевизора. Придърпвам я и тя е в прегръдката ми. С това мога да се справя. Когато знам, че ще ме докосне, добре.
Мога да овладея положението, още повече, че съм с сако. Промъкваме се през навалицата към мястото, на което се кълчат Елиот и Кейт. Елиот, без да спира да танцува, се навежда към мен и ни оглежда невярващо. Ало, ще заведа Ана от тях. Кажи на Кейт, изкрещявам в ухото му. Той кима и придърпва кавана до себе си. Така. Хайде сега да заведа госпожица пияната книжна мишка от тях. Но поради незнайно каква причина на нея ней, се тръгва. Гледа кавана загрижено. Когато слизаме от дансинга, поглежда отново към Кейт, след това вдига очи към мен и се олюлява, все още малко замаяна. Ало, мамицата му. Благодарение на някакво чудо успявам да я задържа, когато тя припада насред бара. Изкушавам се да я метна на рамо, но така ще привлечем погледите на всички, затова я притискам към гърдите си и почти я отнасям навън, в колата. Ало, господи, мърморя, докато вадя ключа от дънките и в същото време се опитвам да я държа. Колкото и невероятно да изглежда, успявам да я настаня на предната седалка и да й сложа предпазния колан. Ало, Ана. Разтърсвам я леко, защото мълчанието й ме притеснява. Ана. Тя изломотва нещо неразбираемо и разбирам, че е в съзнание. Знам, че трябва да я откарам от тях, но до Ванкувър е много път, а не знам дали няма да повърне отново. Никак не ми е приятно, като си помисля, че аудито ми ще мирише на повръщено. И без това миризмата, която се носи от дрехите й, вече се усеща. Поемам към Хитман и си казвам, че го правя заради нея. Да, залъгвай се, Грей. Докато се качваме с асансьора от гаража, тя спи в ръцете ми. Трябва да й сваля дънките и обувките. Вкисналата миризма на повръщено се усеща навсякъде. Искам да я изкъпя, но това означава да прекрача границата на приличието. А сега не я ли прекрачваш? Щом влизаме в стаята, хвърлям чантата й на канапето, след това я отнасям в спалнята и я слагам на леглото. Тя измърморва нещо, но не се събужда. Свалям бързо обувките и чорапите й и ги пъхвам в пластмасовия плик за пране, осигурен от хотела. След това смъквам ципа на дънките и свалям и тях, проверявам джобовете и пъхвам и дънките в плика. Тя лежи на леглото, разперила се е като морска звезда с тези бели ръце и крака, и за момент си представям същите тези крака увити около кръста ми, а китките й, вързани за кръста на Сейнт Андрю. На коляното й, бледнея синина и се питам дали не е останала от онзи път, когато падна в офиса ми. Белязана е от онзи път. Също като мен. Вдигам я да седне и тя отваря очи. Ало, здравей, Ана, прошепвам, докато свалям бавно сакото й. Без помощ от нейна страна. Ало, Грей. Устни. Ломоти тя. Ало, точно така, миличка. Слагам я нежно да легне. Тя затваря отново очи и се обръща на една страна, свива се на топка и изглежда малка и уязвима. Завивам я и я целувам по косата. След като мръсните й дрехи вече ги няма, ароматът ти се е върнал. Едва забележимо. Ябълки, есен, свежо, апетитно. Ана. Устните й се разтварят, миглите трепкат над бледите бузи, кожата й е безупречна. Ще си позволя още едно докосване, докато галя бузата й с пръст. Ало, спи спокойно, шепна, след това отивам в хола, за да направя списъка с дрехи за пране. Когато приключвам, слагам торбата пред вратата на апартамента, за да вземат дрехите и да ги изперат. Преди да си прегледам имейлите, пускам SMS на Уелч и го моля да провери дали Хосе Родригес има полицейско досие. Любопитен съм. Искам да знам дали не се възползва от млади пияни жени. След това се заемам с въпроса за дрехите на госпожица Стил и изпращам бърз имейл на Тейлър. Подател, Кристиан Грей, относно госпожица Анастейжа Стил. Дата май 2011-1-23-46. До, Джей Би Тейлър. Ало, добро утро, би ли осигурил за госпожица Стил следното? Да бъде доставено в моята стая преди 10. Дънки, сини, размер 36. Блуза, синя, красива, размер 36. Гуменки, черни, номер 36,5. Чорапи, размер, малки, бельо, размер малък, сутиен около 75 ди. Благодаря, Кристиан Грей, главен изпълнителен директор на Grey Enterprises Holding. Веднага, щом имейлът излиза от аутбокса, пускам SMS на Елиот. Ана е с мен. Ако си все още с Кейт, кажи. Той отговаря веднага. Дадено. Дано ти се отвори парашутът. Имаш голяма нужда. Изсумтявам, след като прочитам отговора му.
Имам голяма яма нужда, Елиот. Голяма яма. Отварям работния имейл и започвам да чета. Събота, 21 май 2011. След около 2 часа си лягам. Минава 2 без 15. Тя спи дълбоко, не е мръднала. Събличам се, слагам си долнището на пижамата и тениска и лягам до нея. Тя е пълена от, едва ли ще започне да се мята и да ме докосне. Поколебавам се за момент, когато мракът в мен се надига, но не се показва на повърхността и знам, че е така, защото наблюдавам хипнотичното повдигане и спускане на гърдите й. И дишам в синхрон с нея. Вдишвам. Издишвам. Вдишвам. Издишвам. Вдишвам. Издишвам. И така няколко секунди, минути, часове, не знам колко време я наблюдавам. Докато тя спи, разглеждам всеки сантиметър от прекрасното й лице. Тъмните й мигли потрепват, устните й са леко разтворени и виждам белите й зъби. Тя прошепва нещо неразбираемо, езикът й се стрелва навън и облизва устните. Възбуждащо е, невероятно възбуждащо. Най-сетне заспивам дълбоко, без сънища. Когато отварям очи, е тихо и за момент се чудя къде съм. А, да. В Хитман. Часовникът на нощното шкафче показва 7:43. Кога за последно съм спал до толкова късно? Ана. Обръщам бавно глава и виждам, че тя спи дълбоко, обърната към мен. Красивото й лице е толкова нежно, когато е отпуснато. Никога не съм спал с жена. Изчукал съм доста, но да се събудя до привлекателна млада жена е нещо ново и стимулиращо. Членът ми е съгласен. Тази работа няма да я бъде. С огромно неудоволствие ставам и обличам анцуга, за да отида да потичам. Трябва да изгоря цялата тази излишна енергия. Докато се преобувам, се опитвам да си спомня кога за последен път съм спал толкова добре. Влизам в хола и включвам лаптопа, проверявам почтата и отговарям на 2 мейла от Роси и на 1 от Андреа. Отнема ми малко повече време от обикновено, защото се разсейвам от мисълта, че Ана спи в съседната стая. Интересно как ли ще се почувства, когато се събуди. Смахмурлук. Ох! В минибара откривам бутилка портокалов сок и го наливам в чаша. Когато влизам, тя продължава да спи, косата й е като махагонов водопад на възглавницата, а завивките са се плъзнали под кръста. Тениската й се е вдигнала, оголила е корема и пъпа. Тази гледка кара тялото ми отново да реагира. Мамка му, Грей, престани да зяпаш момичето. Трябва да изляза преди да направя нещо, за което ще съжалявам. Оставям чашата на нощното шкафче и влизам в банята, вадя 2 ибупрофена от несесера за пътуване и ги оставям до чашата с портокалов сок. Поглеждам за последно Анастейжа Стил, първата жена, с която съм спал, и излизам да потичам. Когато се връщам, в хола има торбичка от магазин, който не познавам. Надничам вътре и виждам дрехите за Ана. Доколкото виждам, Тейлър се е справил добре, при това е смогнал преди 9. Този човек е истинско чудо. Чантата й е на канапето, където съм я оставил с нощи, а вратата към спалнята е затворена, затова предполагам, че не си е тръгнала и все още спи. Какво облегчение! Разглеждам менюто на рум сервиса и решавам да поръчам храна. Тя ще е гладна, когато се събуди, но аз нямам представа какво ще яде, затова ще поръчам цялото сутрешно меню. Съобщават ми, че ще отнеме около половин час. Време е да събудя прелестната госпожица Стил, спала е достатъчно. Грабвам кърпата, с която ходя да тичам, и плика, чукам на вратата и влизам. С огромно удоволствие забелязвам, че тя седи на леглото. Таблетките ги няма, изпила и сока. Браво на момичето! Пребледнява, когато влизам. Дръж се небрежно, Грей. Нали не искаш да те обвинят в отвличане? Тя затваря очи и аз решавам, че го прави, защото е смутена. Алло, добро утро, Анастейжа. Как си? Алло, по-добре, отколкото заслужавам, мърмори тя, докато оставям плика на стола. Вдига лице към мен. Очите й са невъзможно големи и сини и въпреки, че косата й е в пълен безпорядък, тя изглежда зашеметяващо. Алло, как дойдох тук? Пита тя плахо, сякаш се страхува от отговора. Дай, кораж, Грей. Сядам на ръба на леглото и се придържам към фактите. Алло, след като припадна, не исках да рискувам кожената тапицерия на колата си като те карам чак до вас, така че те докарах тук, обяснявам. Алло, ти ли ме сложи да легна? Алло, да. Алло, повръщах ли пак? Пита тя още по-тихо. Алло, не.
Слава Богу! Алоут или ме съблече? Алоуда! Кой друг да те съблече? Тя се изчервява и най-сетне цветът се връща в бузите й. Съвършени зъби захапват долната устна. Потискам един стон. Алоу, нали? Не сме. Прошепва тя и свежда очи към ръцете си. Господи, тя за животно ли ме мисли? Алоу, Анастейжа, ти беше в безсъзнание, а некрофилията не ми е по вкуса, отвръщам сухо. Обичам жените ми да имат усет и да са отзивчиви. Тя се отпуска от облегчение, което ме кара да се питам дали не й. Се е случвало и преди да е припадала и да се е будила в леглото на непознат, след което да е разбрала, че той я е изчукал без нейно съгласие. Може пък това да е начинът на действие на фотографчето. Тази мисъл е неприятна. Спомням си обаче признанието й, от снощи, че никога до сега не се е напивала. Добре, че не й е станало навик. Алло, много се извинявам, шепне тя, гласът ти е пълен със срам. По дяволите, май трябва да пипам по-внимателно. Алло, като цяло беше забавна вечер. Едва ли ще я забравя скоро. Надявам се да прозвучи помирително, но веждите й се свиват. Алло, не беше нужно да ме следиш с разни джаджиела Джеймс Бонд, с каквито се занимавате в компанията ти. Леле, сега взе, че се вкисна. Защо? Алло, първо, програмата за проследяване на мобилни телефони може да се свали от интернет. Е, не точно. Алло, второ, компанията ми не се занимава с разработване на устройства за следене. Усещам как ще кипна, но вече съм набрал скорост. Алло, и трето, ако не бях дошъл да те прибера, щеше да си в кревата на оня фотограф, а ако не ме лъжи паметта, ти никак не плъмтеше от ентусиазъм от настоятелното му ухажване. Тя примигва няколко пъти, след това избухва в смях. За пореден път ми се смее. Алло, от кой средновековен летопис си изскочил? Говориш като придворен рицар. Очарователна е. Успява да ме извади от черупката ми, отново. И това някак си ме радва. Не се залъгвам обаче, че съм рицар в бляскави доспехи. Боже, тя да не би да остане с погрешно впечатление. Макар да не е в моя полза, се чувствам длъжен да я предупредя, че в мен няма нищо рицарско и благородно. Алло, не, Анастейжа, не мисля. Черен рицар. Може би. Ако само знаеше. А и защо говорим за мен? Яде ли нещо с нощи? Тя клати глава. Знаех си аз. Алло, трябва да ядеш. Затова ти стана толкова зле. Говоря сериозно. Правило номер едно при пиенето. Алло, ще ми се караш ли още? Алло, това ли правя? Алло, така ми се струва. Алло, имаш късмет, че само ти се карам. Алло, какво искаш да кажеш? Алло, ако беше моя, нямаше да можеш да си седнеш на дупето поне една седмица след сензационното ти представление с нощи. Пила си, без да ядеш. И не само си пила, ами си се и напила. Страхът, загнездил се в стомаха ми, ме изненадва. Толкова безотговорно поведение, изложила се е на риск. Не искам дори да си помислям какво можеше да ти се случи. Тя се мръщи. Алло, щях да се оправя някак. Кейт беше с мен. Алло, е фотографът. Сопвам се аз. Алло, мисля, че Хосе просто не беше на себе си, обяснява тя, за да ме успокои, и замята разрошената си коса през рамо. Алло, е, следващия път, когато не е на себе си, ще трябва някой да го научи на малко обноски. Алло, обичаш да контролираш дисциплината, озъбва се тя. Алло, Анастейжа, дори нямаш представа колко си права. Представям си я окована за пейката ми, обелен корен от джинджифил пъхнат в дупето й. За да не може да стиска бедра, а след това се сещам, че мога да използвам колан или каиш. Точно така. Това ще я научи на повече отговорност. Мисълта ми се струва невероятно примамлива. Тя ме наблюдава ококорено, замаяна и аз се чувствам неловко. Да не би да умее да чете мислите ми? Или просто гледа едно красиво лице? Алло, ще си взема душ, освен ако не искаш да влезеш първа, заявявам, но тя продължава да ме зяпа. Дори с отворена уста пак е прекрасна. Направо е неустойма и аз си позволявам да я докосна, проследявам линията на бузата й. С палец. Дъхът й застива в гърлото, докато галя меката й долна устна. Алло, Анастейжа, дишай, шепна преди да стана и да й кажа, че ще донесат закуската след 15 минути. Тя не отговаря. Поне веднъж голямата й уста мълчи. Влизам в банята и си поемам дълбоко дъх, събличам се и влизам под душа.
Изкушавам се да си бие една чекия, но познатият страх, че ще ме спипат и разкрият, останал от едно време, ме спира. Елена изобщо няма да се зарадва. Стари навици. Докато водата плющи по главата ми, си мисля за последните минути с предизвикателната госпожица Стил. Тя е все още тук, в леглото ми, което означава, че не съм и чак толкова противен. А и как притаяваше дъх, как погледа ти. Ме следеше из стаята. Да, има надежда. Дали обаче от нея ще излезе добра подчинена? Очевидно е, че няма никаква представа от живота. Тя дори не е в състояние да изрече чукам или секс, или каквото там колежанчетата използват като ефемизъм за чукането в днешно време. Тя е напълно невинна. Сигурно само се е натискала с някоя и друго момче като фотографчето. Мисълта, че се е натискала с някого, ме дразни. Мога просто да я попитам дали се интересува. Не. Трябва да й покажа какво я чака, ако се съгласи да имаме връзка. Да видим как ще мине закуската. Изплаквам сапуна и оставам под горещата струя, за да събера мислите си за втори рунд с Анастейжа Стил. Спирам водата, излизам изпод душа и дръпвам кърпа. Поглеждам се в огледалото и решавам днес да пропусна бръсненето. Скоро ще донесат закуската и съм гладен. Бързо си мия зъбите. Когато отварям вратата на банята, тя е станала от леглото и си търси дънките. Прилича на прословутата стресната кошута, дълги крака и огромни очи. Ало, ако си търсиш джинсите, дадох да ги изперат. Наистина има страхотни крака. Не бива да ги крие в панталони. Тя присвива очи и имам чувството, че се кани да спори с мен, затова и казвам защо. Беше ги оповръщала. Ало, ахва тя. Точно така. О, сега ще кажете ли нещо, госпожице Стил? Ало, пратих Тейлър да купи нови и обувки също. В плика на стола са. Кимам към плика. Тя извива вежди, сигурно е изненадана. Ало още. Ще вляза да се изкъпя, промърморва, а след секунда размисъл добавя, благодаря. Взима си чантата, заобикаля ме, хуква към банята и заключва вратата. Хе-ме. Ако имаше как, щеше да се шмугне в банята още по-бързо. По-далече от мен. Май съм прекалил с оптимизма. Обезсърчен, се бърша бързо и се обличам. В хола проверявам имейлите си, но няма нищо спешно. Прекъсваме почукване на вратата. Отварям и виждам две млади жени от рум сервиса. Ало, къде да сервираме закуската, господине? Ало, на голямата маса. Докато влизам обратно в спалнята, забелязвам как се споглеждат, но не им обръщам внимание и потискам чувството за вина заради огромното количество храна, което съм поръчал. Няма начин да изядем всичко. Ало, закуската, провиквам се и чукам на вратата на банята. Ало, добре е. Гласът на Ана звучи малко приглушено. Когато се връщам в хола, закуската е на масата. Едната жена, тъмнокожа, с черни очи, ми подава сметката, за да я подпиша, и аз вадя от портфейла си 2 20-тачки за тях. Ало, благодаря, дами. Ало, позвънете в рум сервис, когато искате да вдигнем масата, господине, подхвърля другата, черноока, и ме поглежда кокетно, сякаш предлага нещо повече. Ледената ми усмивка я смразява. Сядам на масата с вестника, наливам си кафе и започвам омлета. Телефонът ми вибрира, SMS от Елиот. Кейт пита дали Ана е жива. Смея се, малко по-успокоен, че така наречената приятелка на Ана мисли за нея. Очевидно е, че Елиот отново е задействал оная си работа, въпреки приказките от вчера. Пускам отговор. Жива и здрава. След няколко минути Ана идва. Косата й е мокра, облякла е красивата синя блуза, която отива на очите й. Тейлър се е справил добре, тя изглежда възхитително. Но изведнъж възкликва. Ало, подяволите! Кейт? Ало, знае, че си тук и че си все още жива, казвам. Пратих съобщение на Елиот. Тя ми се усмихва неуверено, после пристъпва към масата. Ало, седни, нарежда ми соча мястото срещу мен. Тя се мръщи, когато вижда колко храна има на масата, което подсилва чувството ми на вина. Ало, не знаех какво ще искаш за закуска, така че поръчах цялото меню на хотела, опитвам се да обясня и същевременно да се извиня. Ало, много щедро от твоя страна, наистина, подхвърля тя. Ало, да, така е. Чувството ми за вина избоява. Когато обаче тя се нахвърля върху палачинките с кленов сироп, бърканите яйца и бекона, си прощавам. Много ми е приятно да я видя, че се храни. Ало, чай.
предлагам. Ало, да, благодаря, отвръща тя между хапките. Очевидно е гладна като вълк. Подава ми малката каничка с вода. Тя ми се усмихва мило, когато забелязва, че чаят е Twinings Breakfast. Притаявам дъх, когато виждам изражението й. Започвам да се чувствам неловко. Това ми дава надежда. Ало, косата ти е много мокра, отбелязвам. Ало, не успях да намеря сешоара, смущава се тя. Ще се разболее. Ало, благодаря за дрехите, добавя тя. Ало, няма защо. Този цвят ти отива, Анастейжа. Тя отново забожда поглед в пръстите си. Ало, знаеш ли, трябва да се научиш да приемаш комплименти. Може би не получава много. Но въпросът е защо. Тя е прекрасна по един ненатрапчив начин. Ало, трябва да ти дам пари за дрехите. Какво? Поглежда ме гневно и тя продължава бързо. Ало, та ти вече ми прати книгите, които не мога да приема, разбира се. Но тези дрехи. Искам да ги платя. Любима. Ало, Анастейжа, повярвай ми, мога да си го позволя. Ало, не е там работата. Защо трябва да ми купуваш дрехи? Ало, защото мога. Аз съм изключително богат, Ана. Ало, това, че можеш, съвсем не означава, че трябва. Гласът ти е тих, но аз неочаквано се питам дали не е проникнала в душата ми и не е видяла най-тъмните ми страсти. Защо ми изпрати книгите, Кристиан? Защото исках да те видя отново и ето, че си пред мен. Ало, добре. Когато онзи моторист едва не те сгази, аз те прегърнах и ти ме гледаше в очите и цялото ти тяло молеше. Целуни ме, целуни ме, Кристиан. Спирам, спомням си момента, как тялото й беше притиснато до моето. Мамка му. Свивам бързо рамене, за да прогоня спомена. Е, беше мой дълг да ти обясня и да те предупредя. Анастейжа, аз не съм мъж, от който можеш да очакваш цветя, сърца и романтика. Моите вкусове са съвсем различни. Трябва да се пазиш и да бягаш от мен. Но в теб има нещо. Не мога да остана далеч от теб. Но вероятно вече си се досетила. Ало, тогава не дай, прошепва тя. Какво? Ало, нямаш представа за какво говориш и за какво става дума. Ало, просвети ме тогава. Думите й се плъзнаха чак до члена ми. Мамка му? Ало, значи не си се обрекал на живот без секс и брак. Любопитства тя. Ало, не, Анастейжа, не съм. И ако ми позволиш да те вържа, ще ти го докажа още сега. Тя се окрукорва и бузите й пламват. О, Ана! Трябва да й покажа. Това е единственият начин, по който ще разбера. Ало, какво ще правиш през следващите няколко дни? Питам. Ало, днес съм на работа от обяд. Колко е часът? Възкликва тя, обзета от паника. Ало, 10 и малко. Имаш много време. А утре? Ало, с Кейт трябва да си опаковаме багажа. Другата седмица се местим в Сиатъл. Ще работя в Клейтън цялата тази седмица. Ало, имаш ли вече апартамент в Сиатъл? Ало, да. Ало, къде? Ало, не помня адреса. Някъде в района на Пайк Маркет. Ало, не е далеч от мен. Браво. И какво мислиш да работиш в Сиатъл? Ало, кандидатствах по няколко програми за стажанти. Чакам да ми отговорят от някъде. Ало, кандидатства ли за моята компания, както те посъветвах? Ало, ами. Не. Ало, и какво й е на моята компания? Ало, твоята компания е твоята компания. Тя извива вежда. Ало, смеете ли ми се, госпожице Стил? Не мога да скрия, че ми е весело. О, ще е истинско удоволствие да я обуча. Предизвикателна жена, която ме побърква. Тя е забола поглед в чинията си и хапе устна. Ало, искам да захапя тази устна, шепна аз, защото е самата истина. Тя вдига рязко лице към мен и се намества на стола. Вирва брадичка, очите й са пълни с самоувереност. Ало, защо не го направиш? Подхвърля тихо. Не ме изкушавай, сладурче. Не мога. Все още не. Ало, няма да те докосна, Анастейжа. Не и преди да имам писменото ти съгласие. Ало, какво значи това? Ало, значи точно това, което казах. Трябва да ти покажа, Анастейжа. В колко свършваш работа до вечера? Ало, в 8. Ало, е, можем да отидем до Сиатъл тази вечер или следващата събота да се видим у дома за вечеря и ще те запозная с фактите. Изборът е твой. Ало, защо не можеш да ми кажеш сега? Ало, защото се наслаждавам на закуската и на твоята компания.
След като научиш всичко, има голяма вероятност да не искаш да ме видиш никога повече. Тя се мръщи, докато мисли над казаното. Ало, тази вечер, решава тя. Леле, не отне много време. Ало, нетърпелива като Ева да изяде плода на познанието, смея се аз. Ало, подигравате ли ми се, господин Грей? Пита тя. Присвивам очи. Добре, сладо рано, сама си го изпроси. Посягам към телефона и набирам Тейлър. Той отговаря почти веднага. Ало, господин Грей. Ало, Тейлър, ще ми трябва Чарли Тенго. Тя ме наблюдава внимателно, докато се уговарям да докарате с 135 в Портланд. Ще покажа какво имам предвид. И останалото зависи от нея. Може да пожелая да се прибере в мига, в който научи. Стивен, пилотът ми, трябва да е на стендбай, за да я върне в Портланд, ако реши, че не иска да има нищо общо с мен. Надявам се да не стане така. Ще е за пръв път. Ало, пилот на изчакване от 10:30, потвърждавам на Тейлър и затварям. Ало, винаги ли хората изпълняват това, което им наредиш? Пита тя, без да крие неодобрението си. Да не би да ми се кара? Предизвикателното й отношение ме дразни. Ало, обикновено да, ако искат да си запазят работата. Не ме разпитвай как се отнасям към персонала си. Ало, ако не работят за теб. Продължава да любопитства тя. Ало, аз мога да съм много убедителен, Анастейжа. Сега си довърши закуската. После ще те оставя у вас. Ще те взема от Клейтън, когато свършиш. Ще летим до Сиатъл. Ало, ще летим. Ало, да, имам хеликоптер. Тя се блещи. Колко приятен момент. Ало, ще ходим с хеликоптер до Сиатъл. Ало, да. Ало, защо? Ало, защото мога. Усмихвам се широко. Понякога е направо страхотно, че съм какъвто съм. Довърши си закуската. Тя ми се струва слисана. Ало, яш, настоявам по-рязко. Анастейжа, имам проблем с пилеенето на храна. Яш. Ало, не мога да изям всичко това. Тя оглежда храната на масата и аз отново усещам как ме бодва чувство за вина. Да, поръчал съм прекалено много храна. Ало, изяш това, което е в чинията ти. Ако вчера беше яла, преди да пиеш, сега нямаше да си тук и аз нямаше да свалям картите толкова рано. По дяволите, това може да се окаже огромна грешка. Тя ме стрелва с поглед, докато рови извилицата в чинията и устните й потръпват. Ало, какво ти е толкова смешно? Тя клати глава и лапва последната хапка палачинка, а аз се старая да не се смея. Както обикновено, тя успява да ме изненада. Тя е стеснителна, изненадва ме и ме обезоръжава. В нейната компания имам желание да се разсмея, при това на себе си. Ало, добро момиче, казвам. Ще тръгнем към вас след като си изсушиш косата. Не искам да се разболееш. Като знам какво съм намислил, до вечера ще имаш нужда от цялата си сила. Тя неочаквано става от масата и аз едва се сдържам да не й кажа, че не съм й дал разрешение. Тя все още не ти е подчинена. Все още, Грей. На път към спалнята тя спира до канапето и пита. Ало, къде спа нощес? Ало, в леглото. С теб. Ало. Ало, и за мен беше изненада. И новост. Ало, кое? Да не правиш секс? Казва най-после тази думичка с... И издайническата руменина отново плъзва по бузите й. Ало, не. Как да й го кажа, без да й се стори откачено? Просто й кажи, Грей. Ало, да спя с някого. Напълно небрежно насочвам вниманието си към спортните страници и анализа на снощния матч, след това я наблюдавам как хлътва в спалнята. Не, това изобщо не прозвуча откачено. Така, имам още една среща с госпожица Стил. Не, не е среща. Тя трябва да научи за мен. Въздишам дълбоко и допивам портокаловия си сок. Денят се очертава много интересен. Оставам доволен, когато чувам бръмченето на сешоара и изненаден, че прави онова, което съм и казал. Докато я чакам, се обаждам на пиколото да ми изкара автомобила от гаража и проверявам още веднъж адреса й в Google Maps. След това пускам SMS на Андрея да ми изпрати договора по мейла. Ако Ана иска разяснения, ще трябва да си държи устата затворена. Телефонът ми бръмва. Обажда се Рос. Докато говоря, Ана излиза от спалнята и си взема чантата. Рос обяснява за Дарфур, но вниманието ми е насочено към госпожица Стил. Тя започва да рови в чантата си и остава доволна, когато изважда ластик. Косата й
е красива. Гъста. Буйна. Дълга. Разсеяно се питам как ли би изглеждала сплетена. Тя я стяга, облича си сакото, след това сяда на канапето и чака да приключи разговора. Ало, добре, правим го. Дръж ме в течение. Приключвам разговора с Рос. Тя е сътворила чудеса и ми се струва, че пратката с храна за Дарфур ще мине. Ало, готови ли сме? Питам я. Тя кима. Грабвам си сакото и ключовете на колата и излизам след нея. Тя ме стрелва с поглед изпод дългите си мигли, докато вървим към асансьора, и устните й се извиват в хитра усмивка. Моите устни също потрепват в отговор. Какво, по дяволите, прави с мен това момиче? Асансьорът пристига и аз я пускам да мине първа. Натискам копчето за първия етаж и вратата се затваря. В тесния асансьор усещам натрапчиво присъствието й, сладкият й аромат докосва сетивата ми. Дишането й се променя, става по-плитко и тя отново ме стрелва с ясните си очи. Мама му стара. Прехапва устна. Прави го нарочно. За частица от секундата се губя в чувствения й хипнотизиращ поглед. Тя не отстъпва. Вече съм надървен. Стана за миг. Желая я. Тук. Веднага. В асансьора. Ало, майната им на документите. Думите изникват от никъде и аз инстинктивно сграбчвам ръката й и я притискам в стената. Стискам и двете й ръце над главата, за да не може да ме докосва, и щом усещам, че тя не може да се движи, вплитам другата си ръка в косата й, докато устните ми търсят и намират нейните. Тя стене в устата ми, зов на сирена, и най-сетне мога да я вкуся. Мента е чай и градина, пълна с зрели плодове. Вкусът е точно толкова възхитителен, колкото вида. Напомня ми на време на изобилие. Мили Боже! Купнея за нея. Стискам брадичката й. Задълбочавам целувката, езика ти. Плахо докосва моя. Проверява. Мисли. Чувства. Отвръща на целувката ми. Боже Господи! Ало, толкова! Си! Сладка, шепна до устните й. Напълно замаян, упоен от аромата и вкуса й. Асансьорът спира и вратата започва да се отваря. Вземи да се стегнеш, Грей. Оттласквам се от нея и заставам настрани. Тя диша тежко. Аз също. Кога за последен път съм губил контрол? Трима мъже в изискани костюми ни поглеждат многозначително, докато се качват. Гледам постера над таблото, който рекламира чувствен уикенд в Хитман. Поглеждам Ана и въздъхвам. Тя се усмихва широко. Устните ми отново потрепват. Какво, по дяволите, ми направи? Асансьорът спира на втория етаж и мъжете слизат, а аз оставам сам с госпожица Стил. Ало, измила си си зъбите, отбелязвам весело. Ало, с твоята четка. Точно така. Кой знае защо, това ми се струва приятно, много приятно, и едва потискам усмивката си. Ало, Анастейжа Стил, как ще се оправям с теб? Хващам я за ръката, когато вратата се отваря към партера, и продължавам да мърморя приглушено. Какво толкова има в тези асансьори? Тя ме поглежда многозначително, докато минаваме по лъскавия мрамор в фоайето. Колата ни чака пред един от чимширите на входа. Пиколото пристъпва нетърпеливо от крак на крак. Давам му неприлично голям бакшиш и отварям вратата на Ана. Тя си мълчи, замислила се е. Поне не избяга. Въпреки че се нахвърлих в асансьора. Трябва да кажа нещо за онова, което се случи, но... Какво? Извинявай ли? Как ти се стори ли? Какво, по дяволите, правиш с мен, може би? Паля колата и преценявам, че колкото по-малко говоря, толкова по-добре. Успокояващата музика на Далип, дует на цветята, изпълва колата и започвам да се отпускам. Ало, какво слушаме? Пита Ана, когато завивам по Саут-Уест Джеферсън Стрит. Казва ми, и на нея и харесва. Ало, Кристиан, удивително е. Когато я чуя да изрича името ми, изпитвам странна наслада. До сега го е казвала поне 5 пъти и всеки път е различно. Сега е с известна по чуда, заради музиката. Радвам се, че я харесва, една от любимите ми е. Грейвам, очевидно вече ми е простила заради инцидента в асансьора. Ало, можеш ли да я пуснеш пак? Ало, разбира се. Докосвам тъчскрина, за да пусна музиката отново. Ало, обичаш ли класическа музика? Пита тя, докато сме на Фримонт Бридж и се заговаряме приятно за музикалните ми предпочитания. Докато говорим, поемам разговор по хендсфрито. Ало, Грей. Ало, господин Грей.
Уелч се обажда. Имам информацията, която ви трябваше. А, да, данни за фотографчето. Ало, прати ми я по мейла. Нещо друго? Ало, не, сър. Натискам бутона и музиката зазвучава отново. Слушаме и двамата, потънали в острите гласове на Кингс оф Лион. Не продължава дълго, удоволствието да послушаме е прекъснато отново обаждане. Сега пък кой е, по дяволите? Ало, Грей, сопвам се. Ало, господин Грей, споразумението за конфиденциалност ви е изпратено на електронната поща. Ало, добре, Андреа. Ало, приятен ден, сър. Стрелвам тайно Ана с поглед, за да разбера дали е проследила разговора, но тя разглежда Портланд. Предполагам, че просто се държи възпитано. Трудно ми е да не отклонявам очи от пътя. Искам да я гледам. Колкото и да е странна, тя има красиво деколте, което искам да нацелувам от мястото под ухото чак до рамото. По дяволите! Намествам се на седалката. Дано да се съгласи да подпише споразумението и да приеме онова, което и предлагам. Когато се качваме на Първо Римско 5, телефонът звъни отново. Този път е Елиот. Ало, здрасти, Кристиан, изчукаха ли те? Браво, пич, точно на място. Ало, здравей, Елиот. На хендсфри съм. И не съм сам в колата. Ало, с кого си? Ало, с Анастейжа Стил. Ало, здравей, Ана. Ало, здравей, Елиот, отвръща тя весело. Ало, много неща чух за теб, заявява Елиот. Мама му стара? Какво е чул? Ало, не вярвай на нищо, което ти е казала Кейт, отвръща тя добродушно. Елиот се смее. Ало, карам Анастейжа към тях. Да те взема ли? Прекъсвам ги аз. Елиот със сигурност ще иска да се изнесе бързичко. Ало, да. Ало, ще се видим след малко. Затварям. Ало, защо е толкова важно за теб да ми казваш Анастейжа? Любопитства тя. Ало, защото това е името ти. Ало, предпочитам Ана. Ало, сериозно. Ана е прекалено ежедневно и обикновено за нея. Прекалено фамилиарно. Тези три букви притежават силата да нараняват. В този момент разбирам, че когато ме отблъсне, когато този момент настъпи, ще ми е безкрайно трудно. Случвало се е преди, но никога не съм се чувствал както сега. Не съм влагал нищо. Дори не познавам това момиче, но искам да я опозная, цялата. Може би защото никога не съм преследвал жена. Грей, овладей се и следвай правилата, в противен случай всичко отива на кино. Ало, Анастейжа, казвам, без да обръщам внимание на недоволния й поглед. Това, което се случи в асансьора, няма да се повтори, не и преди да сме обмислили нещата. Тези думи я карат да се умълчи, докато паркирам пред блока й. Преди да отговори, слизам от колата, заобикалям и отварям вратата. Тя стъпва на тротуара, стрелва ме с поглед и заявява. Ало, това, което се случи, бе много хубаво. Наистина ли? Признанието й ме кара да се закова на място. Ето, че отново съм приятно изненадан от малката госпожица Стил. Докато тя се качва по стълбите към входа, аз забързвам, за да я настигна. Елиот и Кейт вдигат погледи, когато влизаме. Седнали са на маса в оскъдно обзаведена стая, точно като за две студентки. До малка библиотека са поставени няколко кашона. Елиот ми се струва спокоен, не бърза да си тръгва и това ме изненадва.